4. Ричард седна в един хотел в центъра на града. Казваше се Метропол Палас и се намираше през две преки източно от първа улица, успоредно на главната и търговска част. Плати в брой за една нощувка, като се регистрира с името Джими Рийс. Вече бе минал поведнъж всички президенти и вице-президенти на страната, та сега използваше имена на полузащитници от бейсболния отбор Янкис, и то от периодите му на упадък, за да не са много известни. Джими Рийс беше играл доста добре през 1930 година. Но през 1931, вече достигнал мимолетния си апогей, бе тръгнал надолу. През 1932 се бе прехвърлил в Сейнт Луис, но съвсем за кратко и в края на сезона си бе отишъл също така незабелязано, както се бе появил. Беше умрял на 93 годишна възраст в Калифорния, забравен от всички. И ето че отново бе възкръснал като наемател на единична стая с баня в Метропол Палас, за една нощувка с уговорка да освободи стаята най-късно до 11 на следващата сутрин. Метропол беше стар, полупразен, отдавна западнал хотел, който въпреки безрадостния си вид носеше следи от стара слава. Ричард веднага забеляза това. Представи си търговците на царевица от преди стотина години, които са се изкачвани по хълма от Къмкея, за да нощуват в него. Помисли си, че на времето фоайето може би е приличало на онези барове от уестърните, но за съжаление някой наскоро се беше опитвал да го освежи с оскъдни модернистични елементи. Имаше нов асансьор. Вместо с ключове стаите се отваряха с магнитни карти. Но извън козметичните промени сградата си оставаше по същество същата като едно време. Поне неговата стая имаше подобаващо старомоден и мрачен вид. Да не говорим за матрака на леглото, който изглеждаше като част от първоначалната мебелировка. Той се излегна по гръб върху него и сплете пръсти зад тила си. Мислите му го отнесоха 14 години назад, в Кувейт Сити. Всеки град си има своя цвят, наистина. В този смисъл Кувейт Сити беше бял. Бели фасади с бели гипсови орнаменти, боядисан в бяло бетон, бял мрамор. Дори небето изглеждаше бяло, нажежено от слънцето. Мъже с бели роби. Бял беше и паркингът, от който бе стрелял Джеймс Бар, а също и жилищната сграда срещу него. И четиримата убити бяха носили черни очила, за да предпазят очите си от ослепителната светлина. И четиримата бяха улучени точно в главата, но очилата им по чудо бяха останали здрави. Просто бяха отхвръкнали при удара и паднали на земята. И четирите куршума бяха намерени, без което случаят може би нямаше да бъде разкрит. Бяха от снайперска карабина, с скосена задна част, и тежаха точно по 10,09 грама. Тези конкретно не бяха с кух връх, това беше забранено по Женевската конвенция. Бяха от стандартни патрони на американски снайперист от редовната армия или от морската пехота. Ако Бар беше използвал бойна карабина, лека картечница или пистолет, Ричард едва ли щеше да стигне далеч. Всички огнестрелни оръжия в театъра на бойните действия, с изключение на снайперските карабини, ползваха стандартни боеприпаси на НАТО, което щеше да направи идентифицирането на оръжието, произвело изстрелите, практически невъзможно. Но целта на Бар беше именно такава – да използва, поне веднъж в живота си, зачисленото му оръжие по жива цел. В резултат от което четирите куршума, струващи по 13 цента единият, го бяха издали. Независимо от това случаят се беше оказал доста заплетен. Може би най-трудният, който Ричард някога бе решавал. Беше приложил логика, дедукция, документен анализ, страшно много тичане, интуиция и накрая бе действал по метода на изключването. Следата в крайна сметка го бе отвела до Джеймс Бар, който, видял най-после заветното червено облаче, го чакаше в арестантската си килия спокоен и удовлетворен. За да си признае всичко. Самопризнанието му беше направено доброволно, незабавно и изчерпателно. Ричард изобщо не го докосна с ръка. Бар с готовност описа преживяното. После на свой ред се поинтересува как точно е протекло разследването, като видимо се развълнува от процедурата. Явно не беше очаквал да го заловят. За нищо на света. Затова беше едновременно покрусен и възхитен от уменията на следователите. Накрая, когато по политически причини се бе наложило да го пуснат, дори им бе изказал съчувствие. Сякаш искрено съжаляваше, че всички усилия на Ричард са отишли на празно. Докато 14 години по-късно отричаше. Двата случая, сегашният и предишният, се различаваха и по още нещо. Но Ричард така и не можеше да определи с точност по какво.
Нещо във връзка с жегата в Кувейт Сити. Григор Лински позвани на ЗК по мобилния си телефон. ЗК беше неговият пряк работодател. Той не беше обикновен ЗК, а ЗК, с главно за. Единственият. Въпрос на уважение. Беше на 80 години, но за най-малката проява на неуважение изкълчваше китки и локти. Приличаше на стар бик. Не му липсваше нито физическа сила, нито сила на характера. Именно благодарение на физическата си сила и на силата на характера си беше достигнал до тази почтена възраст. Без тези две условия щеше да е загинал още на 20. Или по-скоро на 30, откакто полудя окончателно и престана да помни истинското си име. Адвокатката се върна в кантората си, каза Лински. Ричър зави на изток по първа. Не го последвах, но видях, че не тръгна към автогарата. Може да се предположи, че остава в града. Сигурно ще отседне в Метропол. Това е всичко по въпроса за сега. ЗК не отговори. Да предприемем ли нещо? Колко време ще остане? Зависи. Очевидно е дошъл с благотворителна мисия. ЗК не каза нищо. Да предприемем ли нещо? Запита повторно Лински. Кратка пауза, през която в слушалката се чуваше само шумът по линията и дишането на стареца. Може би нещо за отвличане на вниманието, каза ЗК. Или за сплашване. Чувам, че бил военен. Вероятно ще се държи по-предвидим начин. Ако наистина е в Метропол, до вечера едва ли ще бъде там. Доста е скучно за военен. Ще иде някъде другаде. Вероятно сам. Нека му се случи инцидент. Проявете въображение. Нещо по-сложно. И не използвайте наши хора. Всичко да изглежда напълно естествено. Щети. Счупени кости, като минимум. Може би черепна травма. Да се озове в интензивното отделение до своя приятел Джеймс Бар. А адвокатката? На първо време я оставете на мира. И до нея ще стигнем, ако се наложи. Хелън Родин прекара следващия един час на бюрото си. През това време телефонът извънна три пъти. Първият път беше Франклин. Даваше заден ход. Съжалявам, но ще трябва да загубиш делото, каза той. Пък аз си имам достатъчно работа. Не мога да се занимавам с този случай безплатно. Никой не обича безнадеждните случаи, каза дипломатично Хелън. Все пак Франклин щеше да й трябва и за в бъдеще. Нямаше смисъл от сега да насилва нещата. Никакви безнадеждни случаи повече, особено безплатно, каза Франклин. Ако намеря пари, ще се заемеш ли отново? Разбира се, отвърна той. Само ми звънни. Двамата затвориха след съответните любезности. Деловите им отношения бяха запазени. След още 10 минути телефонът иззвъня отново. Беше баща й, който изглеждаше притеснен. Да ти кажа честно, не трябваше да се заемаш с това дело, започна той. Не, че имах кой знае какъв избор. Отвърна тя. Загубата може да се превърне в победа, ако разбираш какво искам да кажа. Победата още повече, отвърна тя. Не, евентуална победа от твоя страна ще бъде чиста загуба. Трябва да го разбереш. Ти завежда ли си някога дело с намерение да го загубиш? Попита тя. Баща й не отговори, а също зададе въпрос. Ричард откри ли те? С което искаше да каже, имам ли основания за притеснение? Да, откри ме, отвърна тя с привидно безразличие. Интересен ли ти се струва? Което вече означаваше, трябва ли да се страхувам за теб? Във всеки случай ми даде храна за размисъл. Не смяташ ли, че е редно да го обсъдим? С други думи, моля те, разправи ми всичко. Сигурно и това ще стане, и то скоро. Като му дойде времето. Двамата побъбриха за това онова още минута и се разбраха да се срещнат за вечеря. Той отново се опита да изкопчи нещо, но тя не поддаде. После затвориха. Хелън се усмихна. Не го бе излъгала. Дори не беше блефирала. Просто се беше включила в играта. Правото е игра, в която винаги присъства психологически елемент. Третото позвъняване беше от Роузмари Бар. Намираше се в болницата. Джеймс се събужда, каза тя. Изплю е дихателната тръба. Излиза от комата. Говори ли? Според лекарите до утре може да проговори. Ще си спомни ли нещо? Докторите казват, че не е изключено. Час по-късно Ричър излезе от Метропол. Без да пресича първа улица, пое на север по край евтините магазини, които бе видял около сградата на съда. Трябваха му дрехи. Нещо местно.
Дори работенгът Штеризон щеше да му свърши работа, само не тези ярки дрехи, с които беше дошъл от Майами. Каза си, че от тук може да отскочи до Сиатъл. Там правили хубаво кафе. А човек не може да се разхожда из Сиатъл в ярко-жълта риза. Намери подходящ магазин и си купи чифт панталони. На етикета пишеше цвят, маслинен, но за него си беше мръсно кафяв. Откри и дебела ватирана риза в почти същия цвят. После бельо. Инвестира и в чифт чорапи. Преоблече се в тясната пробна и изхвърли предишните си дрехи още там, в кошчето за буклук на магазина. Даде 40 долара, а смяташе с тия дрехи да изкара едва 4 дни. Беше си чисто прахосничество, но си беше казал, че си струва да плаща по 10 долара на ден, за да не носи багаж. Ричард излезе от магазина и пое на запад, към превалящото следобедно слънце. Ризата му беше твърде плътна за мекото време, но той я регулира на температура, като и нави ръкавите и откопча и второто копче. Иначе като дреха си я биваше. Би му свършила добра работа в Сиатъл. Излезе на площада и забеляза, че фонтанът отново е пуснат. Езерцето бавно се пълнеше с вода, макар и много бавно. По дъното имаше два пръста тиня, която се плискаше на мътни вълнички. Наоколо се бяха събрали хора и гледаха. Други просто подминаваха, всеки забързан на някъде. Но никой не крачеше напряко през тесния проход, където бяха загинали жертвите на бар. Може би ничий крак нямаше да стъпи повече там. Дали от уважение към мъртъвците, от страх или просто така, инстинктивно, Ричард не можеше да каже. Внимателно заобикаляйки букетите цветя, той приседна на ниската каменна стена. Зад гърба му се чуваше плисъкът на фонтана, пред него се издигаше сивото здание на обществения паркинг. Едното му рамо се топлеше от слънчевите лъчи, другото студенееше в сянка. Под краката му хрускаше пясък. Погледна наляво, към входа на сградата, където се помещаваше държавната автомобилна инспекция. После надясно, към колите, преминаващи по надлеза, високо над земята, престроявайки се в едно платно по кривата на завоя. По този надлез движението беше още спокойно, макар че долу по първа улица вече се забелязваха първите признаци на следобедните задръствания. След това отново извърна глава наляво и видя Хелън Родин, задъхана, да сяда до него. Излъгала съм се, каза тя. Вие наистина сте неоткриваем. Но въпреки всичко ме открихте. Само защото ви видях от прозореца. Дойдох ти чешком до тук, като се надявах, че междувременно няма да си тръгнете. Преди това близо час звънях на всички хотели в града само за да ми кажат, че не сте отседнали там. Това, което хотелите не знаят, няма как да им навреди. Джеймс Бар идвал в съзнание. До утре можело да се съвземе напълно. А може и да не се съвземе. Разбирате ли от черепни травми? Само от тези, които причинявам лично. Искам да ми направите една услуга. Каква например? Попита той. Можете да ми помогнете, отвърна тя, като ми кажете нещо важно. Така ли? По този начин ще помогнете и на себе си. Той не отговори. Бих желала да анализирате доказателствения ми материал. Нали си имате Франклин за тази цел? Тя поклати глава. Франклин е твърде близък с някогашните си приятелчета от полицията. Не е достатъчно критичен. Няма да им придиря много. А защо избрахте мен? Не забравяйте, че аз лично държа бар да си плати. Именно. Тъкмо за това вие сте най-подходящ. Искам да потвърдите, че разработката е перфектна. Тогава можете да си тръгнете от тук удовлетворен. А дали ще искам да ви кажа, ако намеря пропуск? Ще позная по очите ви. Както и последващите ви действия. Ако си тръгнете, разработката е перфектна. Ако изчакате, значи не е. Франклин ви изостави, нали? Тя се поколеба, после кимна. Това дело поначало е обречено. Аз се съгласих да го поема без заплащане. Понеже никой друг не го искаше. Докато Франклин си има достатъчно работа. Значи Франклин не иска да работи без хонорар, а аз искам, така ли? Просто трябва да го направите. Мисля, че сам вече сте го решили за себе си. Затова най-напред отидохте при баща ми. Той е доста самоуверен, няма спор. Вече сте го разбрали. Но от друга страна, държите лично да огледате данните. Понеже сте доста педантичен като следовател. Сам го казахте. Вие сте перфекционист. Преди да си тръгнете от тук, искате да се убедите, че всичко е изпипано до най-малката подробност според собствените ви представи.
Ричард не отговори. Сега ще ви се предостави възможност, продължи тя. Това е тяхно конституционно задължение. Да ви покажат всичко, което имаме право да знаем. Защитата има право да получи всички данни по делото. Ричард все така мълчеше. Нямате избор, каза тя. Иначе нищо няма да ви покажат. Не обичат да споделят тайните си с непознати от улицата. Един хубав оглед. И после да си тръгна удовлетворен от тук. Добре, рече накрая той. Тя посочи с пръст. Тръгнете право на запад, след 4 улици свийте на юг. Полицейският участък е на една пряка по-надолу. Аз ще се кача горе да звънна на Емерсън. Сега ли? Джеймс Бар идва на себе си. Искам да приключим с това колкото се може по-бързо. Утре цял ден ще търся психиатър, готов да работи без пари. За сега шансът ни е да пледираме невменяемост. Ричард извървя указаните му 4 улици на запад и една на юг. Полицейският участък заемаше цяло каре, като се падаше точно под шосейния надлез. Отпред и отстрани имаше Г-образен паркинг за полицейските коли. На него под ъгъл бяха наредени черно-бели патрулки, коли без отличителни знаци за цивилните детективи, както и една подвижна криминологична лаборатория и камионетка на специалните полицейски части. Сградата беше от полирани бежови тухли, с равен покрив, по който минаваха широките тръби на климатичната инсталация. Прозорците бяха с решетки, по отдалечените ъгли на оградата имаше бодлива тел. Той влезе вътре, поразпита насам натам и накрая се озова пред самия Емерсън, който го очакваше зад бюрото си. Ричард го позна от репортажа по телевизията. Наживо си беше същият, тих, с бледо лице, нито едър, нито дребен, делови и компетентен на вид. Полицай до мозъка на костите. Полицейщината беше в кръвта и в гените му. Бликаше от порите на кожата му. Беше облечен с сив вълнен панталон и бяла риза, разкопчана на шията. Без вратовръзка. На облегалката на стола му висеше той ден осъко. Лицето и тялото му бяха някак безформени, сякаш разкривени от непрестанен натиск. Добре дошъл в Индиана, рече той. Ричард не отговори. Сериозно, продължи Емерсън. Не се шегувам. Много се забавляваме, когато някой стар приятел на обвиняемия се появи от някъде, за да разпердуши ни цялото ни разследване. Тук съм заради адвокатката му, обясни Ричард. Не като негов приятел. Емерсън кимна. Да те поставя в течение на историята тогава, предложи той. После моят криминалист ще ти разкаже подробностите. Можеш да видиш всичко, което те интересува, и да задаваш всякакви въпроси, каквито намериш за нужно. Ричард се усмихна. Самият той бе служил като полицай или нещо подобно в продължение на 13 безкрайни години. Службата му далеч не беше от най-леките, та бе научил полицейския език с всичките му диалекти. Разбираше тона с всичките му нюанси. Самият начин на изразяване на Емерсън говореше много. От него Ричард разбра, че въпреки първоначалната враждебност, човекът на среща му тайно се радва да се срещне с свой потенциален критик. Понеже не се съмняваше и за момент, че делото му е в кърпа вързано. Ти си познавал Джеймс Бар доста добре на времето, прав ли съм? Запита Емерсън. А ти познаваше ли го? Отвърна с въпрос Ричард. Емерсън поклати глава. Никога не съм го срещал преди. Нямаше никакви признаци какво си е наумил. Пушката му законно регистрирана ли е? Емерсън кимна. Регистрирана, без да е модифицирана в последствие. Както и всичките му останали оръжия. Да не е бил ловец. Емерсън отново поклати глава. Не е бил член на Националната оръжейна асоциация, нито на някакъв местен ловен клуб. Никога не сме го виждали да излиза на лов. Няма каквито и да било противозаконни прояви. Обикновен тих гражданин, направо безшумен. Никакви признаци какво си е наумил. Има ли си подобни случаи в миналото? Колкото щеш. Индиана се нарежда на 16-то място от 51 щата, ако броим и окръг Колумбия, по убийства спрямо броя на населението. По-зле сме от Нью-Йорк, дори и от Калифорния. Като този град не е най-лошият в щата, но не е и най-добрият. Така че сме имали доста такива случаи в миналото, като понякога се забелязват признаци какво ще става, друг път няма, но при всички случаи си знаем работата. Говорих с Алекс Родин, каза Ричард. Много е впечатлен. Няма как да не е. Справихме се добре. Твоят стар приятел ни беше в ръцете 6 часа след първия изстрел.
Цялата разработка е изпипана като по учебник, от начало до край. И нямаш никакви съмнения, така ли? Представи си само, откакто написах доклада в събота сутрин, до сега не съм се сещал повече за него. За мен случаят е приключен. По-несъмнено това не може да бъде, аз съм имал доста такива случаи, повярвай ми. Има ли смисъл тогава да се занимавам аз с него? Има, разбира се. При мен работи един криминалист, който няма търпение да се изфука с уменията си. Добър човек, заслужава да бъде оценен по достоинство. Емерсън придружи Ричард до лабораторията и го представи като сътрудник на защитата, дошъл да събира сведения по делото, а не като личен приятел на Джеймс Бар, с което до някъде спомогна за разведряване на атмосферата. След което го остави с криминалиста, който се оказа сериозен и задълбочен 40-годишен мъж на име Бел Антонио. Независимо от гръмкото име, в него нямаше нищо превзето. Беше висок, слаб, мургав и леко прегърбен. Приличаше до някъде на погребален агент. При това смяташе, че Джеймс Бар ще се признае за виновен, с което щеше да го лиши от заслужена слава в съда. Това беше ясно. Човекът беше подредил всички улики в логическа нишка върху дългите маси в запечатания полицейски гараж и с наслада изнасяше пред посетителите си представлението, което щеше да му бъде отказано на процес с съдебни заседатели. Масите бяха прости и продълговати, с бели покривки като във войнишка столова, подредени около връст край стените на гаража. Над тях бяха заковани коркови дъски за обяви, плътно покрити с стотици гъсто изписани листове в найлонови кълъвчета, всеки отнасящ се до точно определен предмет на съответната маса. В средата на правоъгълника, очертан от белите маси, се намираше бежовият Dodge Caravan на Джеймс Бар. Помещението беше почистено и добре осветено с ярки неонови тръби, от които ванът изглеждаше огромен и някак неестествен, като пришелец от космоса. Беше стар и мръсен и излъчваше остра миризма на гума, бензин и моторно масло. Плъзгащата се задна врата беше отворена. Вътре Бел Антонио беше закрепил подвижна лампа, която осветяваше постелката на пода. Всичко изглежда много добре, каза Ричард. Най-железният доказателствен материал, който някога съм събирал, отвърна гордо Бел Антонио. Хайде, покажете ми. Бел Антонио започна с пластмасовия конус. Виждаше се отдалеч, поставен на масата върху квадратно парче бакалска хартия, и също изглеждаше неестествено голям и някак не на място. По оранжевата му повърхност още се виждаха следи от тъмния прах, с който бяха вземали пръстови отпечатъци. Бар го беше пипал, в това нямаше съмнение. С дясната си ръка го беше хващал за тясната част, близо до върха. И то не веднъж. По гумата имаше множество отпечатъци от пръстите и дланта му. Нямаше съмнение, че са негови. Точките на съвпадение бяха повече от достатъчни за който и да било съд. Същото се отнасяше и за монетата от брояча, и за гилзата, намерена в процепа. Бел Антонио показа на Ричард снимки, изкопирани от записа на охранителните камери, на които ясно се виждаше как ванът влиза в гаража малко преди инцидента и го напуска веднага след това. Показа му вътрешността на вана, показа му нишките от постелката, намерени върху грапавия бетонен пот на гаража, кучешките косми, власинките от джинсите и шлифера. Показа му квадратно парче мокет, взето от къщата на Бар, както и нишките от него, открити на мястото на инцидента. Показа му старите войнишки обувки Кларк и му обясни как каучуковата подметка е идеално средство за пренасяне на всякакви полепнали частици. Показа му малките дръскотини по бомбетата на обувките, както и местата, където парченца от кожата се бяха полепили по бетона. Показа му проби от циментовия прах, който Джеймс Бар беше внесъл в къщата си и техниците бяха открили в гаража, в кухнята и дневната му. Показа му сравнителна проба от пода на гаража, както и доклада от лабораторията, в който се установяваше, че е един и същ прах. Ричард прегледа внимателно разпечатките от обажданията в полицията и в бърза помощ, както и от радиотрафика между патрулните коли. После изчете набързо протокола от мястото на инцидента, данните от първоначалния оглед на униформените полицаи, от криминологичната експертиза на хората на Бел Антонио, резултата от хрумването на Емерсън относно брояча на паркинга. После прочете доклада за самия арест, отпечатан и закачен с кабърче на дъската заедно с останалите документи.
В него се описваше използваната от командосите тактика, пълната изненада на спящия заподозрян, идентифицирането му по шофьорската книжка в джоба на панталона. Резултатите от предварителния медицински преглед. Залавянето на кучето от специалните полицейски дресьори. Дрехите в гардероба. Обувките. Оръжията в мазето. Прочете свидетелските показания. На служителя в наборното бюро, чул 6 изстрела. Записът на самите изстрели, предоставен от мобилния оператор. С прикрепена графика, на зъбената линия на фоновия шум с шестерески, добре очертани пика. Гледани отляво надясно, те отговаряха напълно на последователността, описана от Хелън Родин. 1, 2, 3, пауза, 4, 5, 6. По вертикалата на графиката беше регистрирана силата на звука, по хоризонталната – времетраенето. Изстрелите се бяха записали сравнително слабо, но достатъчно отчетливо. Шестте бяха произведени за по-малко от 4 секунди. 4 секунди, променили, поне временно, един цял град. Ричаро гледа пушката. Беше запечатана в прозрачен найлонов кълъв. Прочете бележките на дъската над нея. Спрингфилд М1 супермач, пълнител за 10 патрона, от които 4 бяха още вътре. Цялата покрита с отпечатъците на бар. С дръскотини отдолу по ложата, отговарящи напълно на люспите лак, открити в гаража. Невредимият куршум, изваден от фонтана. Балистична експертиза, доказваща изстрелването на куршума именно от тази цев. Още една, сочеща, че следите по гилзата са именно от изхвъргача на този затвор. Всичко беше от ясно по-ясно. Случаят беше приключен. Е, добре, стига толкова, каза Ричард. Страхотно, нали? Запита Бел Антонио. Най-добрите улики, които някога съм виждал. По-добри от 100 доклада с свидетелски показания. Ричард се усмихна. Това беше любим израз на криминалистите. Има ли нещо, което ви смущава? Запита той. Нищо, отвърна Бел Антонио. Абсолютно нищо. Ричард се загледа в отражението си в прозореца на доджа. От тъмното стъкло новата му бяла риза изглеждаше сива. Защо не си е прибрал конуса? Запита той. Можел е да го метне отзад във вана, преди да офейка. Бел Антонио не отговори. И защо му е притрябвало да си плаща паркинга? Продължи Ричард. Аз съм криминалист, каза Бел Антонио. Не психолог. В този момент влезе Емерсън и застана до тях, явно очаквайки да се наслади на пълната капитулация на Ричард. И Ричард не го разочарова. Здрави са се из двамата и ги поздрави с успешно приключения случай. Тръгна обратно по стъпките си, една пряка на север и 4 на изток, мина под надлеза на шосето и се насочи към черната стъклена кула. Минаваше 5 следобед и слънцето грееше в гърба му. Стигна до пешеходната зона. Фонтанът продължаваше да се пълни. Нивото се беше повишило с още 3 см. Влезе в сградата по край емблемата на NBC и се качи в асансьора. Този път Аняния нямаше по коридорите. Може би се готвеше за новините в 6. Намери Хелън Родин зад старото й бюро. Гледай ме в очите, каза той. Тя го погледна в очите. Избери си, което искаш клише. Доказателствата са железни, гранитни, 24 карата. Надеждни като швейцарски часовник. Солидни като решетка на Ролс-Ройс. Тя мълчеше и го гледаше. Долавяш ли съмнение в погледа ми? Запита той. Не, отвърна тя. Не долавям. Тогава е време да се обадиш на психиатъра. Ако това ти е целта, разбира се. Човекът заслужава съдебна защита, Ричард. Човекът е убиец. Не можем просто така да го линчуваме. Ричард се замисли за миг. После кимна. Психиатърът трябва особено да наблегне на брояча, каза той. Все пак кой, освен луд, би платил за 10 минути, дори и да не е тръгнал да убива? На мен лично ми се струва доста смахнато. Такава съвестност. Сякаш през цялото време се е притеснявал да не наруши закона. Може пък наистина да е бил побъркан. Нали разбираш, може да не е съзнавал какво прави. Хелън Родин си записа нещо в бележника. Непременно ще наблегна на това. Искаш ли да хапнем някъде? Ние сме опоненти по това дело. Е, вече обядвахме заедно. Само защото исках да те помоля за услуга. Което не ни пречи да се държим цивилизовано. Ще вечерям с баща ми. И с него сте опоненти. Да, но той ми е баща. Ричард не отговори. Добре ли се държаха полицаите? Попита тя. Ричард кимна.
бяха любезни. Едва ли са се зарадвали да те видят. Те така и не разбират какво правиш тук. Нямаше от какво да се притесняват. Разработката е изпипана перфектно. Операта не свършва, докато не пее дебелата певица. Тя пее от 5 часа в петък след обед, каза той. И то доста гръмко. Може след вечеря да се видим някъде за по едно питие, предложи тя. Ако успея да се отскубна на време. На 6 преки на север от тук има бар с телевизори. В понеделник вечер това е единственото място в града, където може да се отиде. Ще гледам да се отбие и да се видим, ако си там. Но нищо не обещавам. Нито пък аз, отвърна Ричард. Може по това време да съм в болницата, за да изключа апаратурата на Джеймс Бар. Той слезе с асансьора до партера, където откри Розмари Бар да го чака в фоайето. Помисли си, че току-що е пристигнала от болницата, позвонила е на Хелън Родин и тя е казала, че тък му си е тръгнал и слиза надолу. Затова бе останала там да го изчака. Видя я да крачи нервно напред-назад по една и съща права линия между асансьорите и изхода. Може ли да поговорим? Попита тя. Отвън, каза той. Двамата минаха през въртящата се врата и се запътиха към южната стена на фонтана. Нивото на водата продължаваше бавно да се покачва. Подскачащите струи бълбукаха и ромоляха приспивно. Той седна на същото място, където и преди. В краката му се виждаха познатите свещи и дребни дарове в памет на загиналите. Розмари Бар застана срещу него, съвсем близо, вперила поглед в очите му, без да поглежда надолу към семейните снимки, букетчетата и свещите. Добре е да мислите със собствения си мозък, каза тя. Така ли? Рече той. Щом Джеймс настояваше да дойдете, значи е невинен. Едното не следва непременно от другото. Но е логично, каза тя. Току-що се запознах с доказателствения материал, каза той. Стига, че и отгоре. Не споря за това, което е станало преди 14 години. Не можете да спорите, дори и да искате. Но сега е невинен. Ричард не отговори. Разбирам чувствата ви, каза тя. Смятате, че ви е предал. Така е. Ами ако не е? Ами ако той е спазил вашите условия и всичко това е следствена грешка? Как бихте се почувствали? Какво бихте направили за Джеймс? Ако сте готов да се изправите срещу него, не смятате ли, че би трябвало да сте еднакво готов и да застанете до него? Това са теории. Изобщо не са теории. Най-сериозно ви питам, ако се докаже, че грешите, че Джеймс не го е направил, ще си дадете ли труда да го защитите? Ако се докаже, че греша, моята защита няма да ви е нужна. Но ще го защитите ли? Да, отвърна Ричард, без да се замисли. Все пак едно такова обещание не му струваше нищо. Затова е добре да мислите със собствения си мозък. Вие защо се изнесохте от дома му? Тя се замисли. Защото през цялото време беше гневен. С него не беше никак лесно да се живее. На какво се гневеше? На всичко. Може би е редно вие да помислите малко с мозъка си. Можех да си измисля причина, но не го направих. Казах ви истината. Нямам какво да крия. Искам да ми вярвате. Искам да ви накарам да повярвате и в него. Той е един нещастник, може дори да е душевно разстроен, но не е извършил това. Ричард мълчеше. Ще мислите ли с мозъка си? Настоя тя. Ричард не отговори. Вдигна рамене, извърна се и си тръгна. Ричард не отиде в болницата, както се бе заканил. Не изключи животоподдържащата апаратура на Джеймс Бар. Вместо това си взе душ в хотел Метропол Палас и се запъти към бара с телевизорите, за който му бе казала Хелън. Маршрутът му от 6 преки на север от черната стъклена кула го отведе обратно под надлеза и оттам, в някакъв неугледен квартал. Още сутринта той бе забелязал, че благоустрояването на града стига до ясно очертана граница на юг, а сега констатира, че подобна граница има и на север, като барът се падаше малко отвъд чертата. Помещаваше се в невзрачна квадратна сграда, чието първоначално предназначение можеше да бъде само предмет на догадки. Може би беше замислена като магазин за селскостопански инвентар или автокъща, или зала за билярд. Беше с плосък покрив и зазидани прозорци. Улуците явно бяха задръстени с нечистоти и от преливането на водата по фасадата се бяха образували петна от зелен мъх. Интериорът изглеждаше малко по-добре, но не блестеше с нищо особено. Приличаше на десетки други барове с телевизори, които бе виждал през живота си.
Всъщност, вътре имаше близо три дозини телевизори, окачени на скоби по стените или провесени направо от тавана, до един пуснати на спортния канал. Плюс всички видове спортни атрибути, които човек би очаквал да види на такова място. Подписани футболни фланелки в стъклени витрини, шлемове за американски футбол върху лавици на стената, стикове за хокей, баскетболни топки, стари програми за всевъзможни турнири и пехре. Обслужващият персонал се състоеше само от жени, облечени като мажоретки. Барманите бяха мъже, издокарани с раирани униформи на бейсболни съдии. Телевизорите предаваха американски футбол. Нормално за понеделник вечер, каза си Ричард. Някои бяха с обикновени екрани, други с плазмени, имаше и видеопроекторни уредби. Едни и същи сцени се разиграваха едновременно на няколко десетки екрана с различна големина, с леко вариращи цветове, фокус и яркост на образа. Барът се пълнеше, но Ричард успя да си намери маса. Въгъла, както обичаше. Веднага притича келнерка и той си поръча бира и чизбургер. Изобщо не погледна менюто. Във всеки бар с телевизори в Америка можеше да се намери бира и чизбургер. Той отпиваше от бирата, отхапваше от сандвича и гледаше мача на един от екраните. Барът все повече се изпълваше с шумни тълпи, но никой не се опита да седне на масата му. Ричард имаше такова въздействие върху повечето хора. Седеше си сам, изолиран от света, сякаш пред него имаше невидима табелка, не се приближавай. И изведнъж някой не се съобрази с невидимия надпис и се приближи към него. Той отмести поглед от екрана и видя, че около масата му се навърта младо момиче. В ръцете си крепеше бутилка бира и пълна чиния с чиле. Беше забележителна гледка. Звълниста червеникава коса и ярко-червена памучна риза, дълбоко разкопчана и завързана на възел над пъпа. Беше седър бюст, тънка талия и добре заоблен ханш, класически силует на пясъчен часовник. С плътно прилепнали джинси, които приличаха повече на клин. И с лъскави ботуши от крокодилска кожа. Ако в някоя енциклопедия на буквата П имаше определение за провинциалистка, сигурно отстрани щеше да фигурира нейна снимка за илюстрация. Изглеждаше прекалено млада, за да пие бира. Но явно беше минала пубертета. В това поне нямаше съмнение. Копчетата на ризата и всеки момент щяха да се разхвърчат под напора на бюста й. А под изпънатия плат на джинсите не се виждаше очертание на бельо. Ричард се загледа в нея секунда повече, отколкото беше нужно, и момичето изтълкува погледа му като покана. «Свободно ли е при вас?» запита тя от около метър. «Заповядайте», отвърна той. Тя седна. Не срещу него, до него. «Благодаря», каза. Отпи от бирата, без да отделя поглед от него. Имаше зелени очи, широко отворени. Полуизвърната към него, тя се наведе изкусително напред. Горните три копчета на ризата й бяха разкопчани. Беше с сутиен с подплънки, може би втория по големина номер. Виждаше се бялата дентела, с която беше поръбен. Дали поради шума или заради нещо друго, момичето приближи още повече лицето си до неговото. «Падате ли си?» запита тя. «По какво?» «По футбола». «До някъде», отвърна той. «Играли ли сте някога?» «Някога». «Не, играете ли сега?» Изведнъж се почувства стар. «Във всеки случай сте доста добре сложен», продължи тя. «Играех на времето, във войската», отвърна той. «Като курсант в Уест Пойнт». «Включиха ли ви в отбора?» «Само веднъж». «Да не са ви контузили?» «Бях много буен като млад». Тя се усмихна неуверено. Може би се шегуваше, а може би не. «Искате ли чипс?» «Благодаря, вече ядох». «Казвам се Санди», обяви тя. «Всички все Санди се казвате», помисли си Ричард. «Джими Рис», представи се на свой ред той. В погледа й прочета изненада. Това му се стори странно. Но си каза, че може би някоя от гаджетата й се казваше Джими Рис. Или пък наистина беше почитателка на Янкис. «Много ми е приятно, Джими Рис», каза тя. «И на мен», рече той и се извърна към телевизора. «Отскоро си в града, нали?» попита тя. «Обикновено във всеки град съм отскоро», отговори той. «Е, ако си падаш само до някъде по футбола, може пък да се навиеш да ме заведеш другаде. Например?» «Например, на някое по-тихо местенце. И по-усамотено». Той не каза нищо. «Имам кола», добави тя. «А имаш ли години за шофьорска книжка?» «Имам години и за доста други неща. В някои от които съм много печена». Ричард си замълча. Тя се раздвижи на стола си.
Отблъсна се от масата и погледна надолу. Харесват ли ти джинсите ми? Попита го. Според мен доста добре ти стоят. И аз така мисля. Лошото е, че са прекалено тесни и с тях не може да се носи бельо. Всеки с кръста си. Смяташ ли, че разкриват фигурата ми? Е, поне са непрозрачни. На мен това обикновено ми стига. Представи си обаче как ги смъкваш. Не мога. Първо ще трябва да ги обуя, а не се виждам в тях. Тя присви очи. Да не си гей. А ти да не си проститутка. Нищо подобно. Работя в магазина за авточасти. Тя млъкна и се замисли. Известно време прехвърляше усилено нещо в мозъка си. Изведнъж смени тактиката, скочи списък от стола, замахна и го зашлеви през лицето. И писъкът, и плесницата отекнаха силно в препълнения бар. Всички погледи се насочиха към тях. Нарече ме курва, запищя тя. Нарече ме мръсна курва. Чу се стържене от крака на столове по дървения пот. Няколко мъже наскачаха от масите. Едри мъже, джинси и тежки обувки. Селски момчета. Бяха петима на брой и си приличаха като близнаци. Момичето се усмихваше победоносно. Това са братята ми, заяви гордо тя. Ричър не каза нищо. Ти ме нарече курва пред братята ми. Петимата стояха и ги гледаха. Той ме нарече курва, зави повторно тя. Първо правило, изправи се и бъди готов. Второ правило, покажи им с кого си имат работа. Ричър се изправи бавно. Беше 1,93 м, около 110 кг, с спокоен поглед, отпусна лениво ръце. Нарече ме курва, изскимтя отново тя. Трето правило, разбери кой е водачът. Бяха петима. А всяка група от петима мъже се състои от водач, двама на хасани и двама не до там на хасани последователи. Успееш ли да елиминираш водача и едното или двете му на хасани другарчета, значи си спечелил. Не до там ентусиазираните се обръщат и дим да ги няма. Така че при кръчмарските сбивания няма такова нещо като петима срещу един. Обикновено са двама, най-много трима срещу един. Четвърто правило. Водачът е този, който прави първия ход. В случая първия ход го направи един едър грубоват младеж, около 20 годишен, с кръгло червендалесто лице и гъста сламено руса коса. Той пристъпи напред, а останалите се строиха плътно зад него от двете му страни, като връх на копие. На свой ред Ричър пристъпи крачка напред, за да ги пресрещне. Масата въгъла си има своите предимства, но и един недостатък, от нея няма накъде да мърдаш, освен напред. Не че той имаше нещо против. Защото петото правило гласеше, никога не отстъпвай. Имаше и шесто, не чупи мебелите. Защото изпочупиш ли мебелировката в един бар, собственикът се замисля за застраховката си, застрахователните компании на свой ред изискват полицейски доклад, а първото нещо, което прави полицията, като пристигне на мястото на инцидента, е да откара всички в участъка за изясняване на обстановката. Което на практика означава, за всичко е виновен външният човек. Той ме нарече курва, обади се момичето с умолителен глас. Сякаш още не можеше да се съвземе от обидата. Беше застанала леко в страни и поглеждаше ту Ричър, ту петимата, от което главата й се въртеше като на тенис мач. Излизай навън, каза едрият младеж. Плати си сметката първо. Ще я платя после. Няма да можеш. Мислиш ли? Мисля. По това се различаваме с теб. По какво? По това, че аз мисля. Много ти ме личенето, приятел. Това ти е най-малкият проблем. Нарекал си сестра ми курва. Ти с девствени ли предпочиташ да спиш? Излизай, приятел, или ще ти счупя главата още тук. Седмо правило, действай пръв. Добре, каза Ричър. Да излезем. Едрият се усмихна. След вас, моля, каза Ричър. Ти стой тук, Санди, каза Едрият. Обичам да гледам кръв, отвърна тя. Не се съмнявам, каза Ричър. Веднъж в месеца като видиш кръв, сигурно изпитваш голямо облегчение. Излизай. Извика Едрият. Веднага. После се обърна и подкара останалите към вратата. В колона по един петимата се запровираха между масите. Тежките им обувки тропаха по дървения пот. Санди ги следваше. Откъдето минеха, всички се дръпваха да им направят път. Ричър остави 20 долара на масата си и хвърли последен поглед към мача. Единият отбор печелеше, другият губеше. Той тръгна след Санди. След прилепналите и като клин джинси.
Онези го чакаха на тротуара. Стояха настръхнали в тесен полукръг. На 20 метра на север и юг от бара имаше по една жълтеникава улична лампа и още една отсреща през улицата. Така всеки от петимата се беше здобил с по 3 сенки. Неоновата реклама на бара изпълваше сенките им с розово и синьо. Улицата беше пуста. Никакво движение. И никакъв шум, освен обичайните звуци за всеки бар с телевизори, приглушени от затворената врата. Въздухът беше прохладен. Нито студен, нито топъл. Осмо правило – прецени обстановката. Едрият младеж беше набит и някак заоблен, леко наподобяваше тюлен. Може би допреди 10 години още бе ходил на училище. Носът му не беше чупен, нямаше видими белези по веждите, нито разкривени кокълчета на ръцете. Явно не беше боксьор. Най-много да бе играл защитник в училищния отбор. Явно щеше да се бори, не да се бие. Такъв като него не мирясва, докато не те повали. Значи щеше да нападне като борец, тичешком, с главата напред. Така предполагаше Ричард. И се оказа прав. Онзи се втурна с главата напред, като се целеше право в гръдния кош на Ричард. Може би се надяваше да го събори възнак. След което другарите му да се струпат наоколо и да го ритат и бият на воля. Груба грешка. Девето правило. Никога не нападай Джак Ричард с глава. Не и когато той го очаква и се е подготвил. Все едно да се блъснеш в дънер на вековен дъб. Докато Едрият тичаше слепешком напред, Ричард се извъртя леко в страни с свити колене, изчисли точно момента из цялата тежест на тялото си, използвайки силата на оттласкващия си крак, се вряза срамо в лицето му. Чудно нещо е кинетичната енергия. Ричард едва се бе помръднал, но едрият младеж се залюля, залитна безпомощно на внезапно омекналите си крака, като отчаяно се опитваше да се закрепи във вертикално положение, ала краката му сами тръгнаха назад, първо единият, после другият, описвайки във въздуха плавни дъги, докато накрая се спряха на 2 метра от мястото на удара, широко разтворени и заковани за цимента, а тялото му се поклащаше несигурно на тях като огромно, глупаво наклонено. По лицето му имаше кръв. И носът му вече беше счупен. Елиминирай водача. Ричард пристъпи напред и го ритна в слабините, но с левия крак. Ако го беше ритнал с десния, сигурно кости от таза му щяха да заседнат в гърлото. Тази твоя мекушавост, бе казал на времето инструкторът му в армията, тя ще ти докара неприятности. Но не и днес, помисли си Ричард. Не и тук. Едрият младеж се срина на земята. Първо падна на колене, после се захлупи по лице. От този момент нататък всичко стана много лесно. Следващите двама нападнаха едновременно, затичани рамо до рамо. Ричард повали единия с чело в носа, а другия – с юмрук в челюстта. И двамата се проснаха на земята и не мръднаха повече. С което всичко приключи, понеже другите двама побягнаха. Санди ги последва, не много бързо, понеже тесните джинси и високите токчета й пречеха да тича. Но Ричард не я подгони. Обърна се и с крак претърколи повелените и братя на една страна. Провери дали още дишат. Бръкна в задните им джобове. Намери портфейлите. Прочете имената на шофьорските им книжки. После ги пусна на земята до собствениците им и се обърна, защото дочу шум от приближаваща се кола. Оказа се такси, което спря до бордюра. От него слезе Хелън Родин. Подаде банкнота на шофьора, той даде газ и потегли, без да поглежда в страни. Хелън се закова по средата на тротуара, вперла невярващ поглед в Ричард, с трите му неонови сенки и трите тела, проснати в краката му. «Какво, по дяволите, става тук?» Попита тя. «Ти ми кажи, нали си тукашна? Сигурно ги познаваш тия типове. Но какво значи това? Какво се е случило?» «Да вървим», каза той. Подтичвайки, двамата тръгнаха право на юг, свиха за дъгъла и продължиха на изток. После пак на юг, докато постепенно забавиха крачка. «Имаш кръв по ризата», каза тя. «Не е моя обаче», отвърна той. «Какво стана?» «Бях си в бара и гледах мач. Самичък, никому не пречех, когато някаква рижава малолетна мацка се залепи за мен и започна да ме сваля. Аз не й се вързах, тя изпадна в истерия, разпищя се и ме зашлеви през лицето. Тогава наскачаха 5 мъжаги, които се представиха за нейни братя. Излязохме навън. Това е. 5. 2 побягнаха. След като си проснал другите 3. При самозащита. Това е всичко. С минимална сила. А тя те зашлеви, казваш? Да, през лицето. Какво толкова й каза?
Няма значение какво съм и казал. Беше нагласена работа. Затова те питам, така ли се забавляват младежите по вашия край? Като нападат непознати по баровете? Имам нужда от питие, каза Хелън Родин. Нали за това дойдох, да пийнем по едно? Ричард се спря. Ами да се върнем в бара тогава. Не можем да се върнем там. Сигурно са викнали полицията. Оставил си трима пребити на тротуара. Той погледна назад през рамо. Тогава да пробваме в моя хотел. Може да има лоби бар. Двамата закрачиха мълчаливо през тъмните притихнали улици, докато изминаха останалите четири преки на юг. Заобиколиха площада от към източната страна, по край сградата на съда. Ричард се извърна и я погледна. Как беше вечерята? Попита той. Баща ми хвърляше въдици, отвърна тя. Сигурно още си мисли, че си дошъл да свидетелстваш за защитата. А ти разказа ли му? Не мога да му разкажа. Твоята информация е поверителна. И слава Богу! Значи го остави да се пържи. Не се пържи. Напълно е уверен. Така и трябва да бъде. Значи утре тръгваш. И още как? Този градец е съвсем откачен. Защо? Някаква мацка ти се е сваляла, откъде на къде виждаш заговор? Ричард не отговори. Не е нещо нечувано, продължи тя. Все пак си бил в бар. Сам мъж, отскоро в града, защо някой момиче да не прояви интерес? Не си чак толкова отблъскващ физически все пак. Ричард мълчеше и крачеше. Какво толкова и каза, че да те зашлеви? Не поех, тя обаче не се отказваше и накрая аз я попитах дали не е проститутка. Нещо такова. Проститутка значи. Е, в Индиана с такова нещо може да си докараш боя. Пък и на братята едва ли им е харесало. Беше капан, Хелън. Нека бъдем реалисти. Много си мила, но аз си знам, че не съм типът мъж, по който си падат жените. Знам си го, разбираш ли? Значи е била капан. Никога ли досега не те е сваляла жена? Тя се усмихваше победоносно. Сякаш след известно усилие бе успяла да ме накисне. Сякаш бе изпълнила задача. Хелън Родин не каза нищо. А пък ония типове не и бяха братя, продължи Ричард. Бяха, кажи речи, връстници, а на шофьорските книжки бяха все с различни фамилни имена. Аха. Така че беше инсценировка. Което е много странно. Нещо такова се прави само по две причини. За пари или на майтап. Един мъж в бар може да има пари у себе си, но това не е достатъчна причина. Следователно са го направили на майтап. И именно това е странното. Ако е било на майтап, защо са се захванали точно с мен? Не може да не са знаели, че ще ги натръшкам. Били са петима. А петима хулигани не очакват сам мъж да им се опре. Особено в Индиана. Може просто да съм бил единственият външен човек в бара. Тя крачеше, загледана напред, към дъното на улицата. Ти в Метропол Палас ли си? Той кимна. Да, и съм, кажи речи, сам в хотела. Но аз им позваних и те казаха, че няма такъв. Днес след обед те търсих по всички хотели. Винаги се регистрирам под чуждо име. Защо? Лош навик. Нали ти казах, правя го машинално. Двамата се изкачиха по парадното стълбище и влязоха през тежката месингова врата. Макар да не бе късно, хотелът беше притихнал. В фоайето не се виждаше жива душа. Встрани имаше бар. Освен бармена, облегнат до касата, вътре нямаше никого. Бира, каза Хелън Родин. Две, добави Ричард. Двамата седнаха на една маса до прозореца с тежки завеси и след малко барменът им донесе две запотени бутилки бира, две изстудени чаши, две салфетки и купичка ядки асорти. Ричард подписа сметката и добави номера на стаята си. Хелън Родин се усмихна. Та като какъв се подвизаваш в Метропол? Запита тя. Като Джимми Рис, отвърна Ричард. И кой е той? Един момент. В погледа и прочета изненада. Това му се стори странно. Много ми е приятно, Джимми Рис. Онази мацка е търсила тъкмо мен, каза той. Не някакъв самотен непознат. Търсила е конкретно Джак Ричард. Така ли? Той кимна. Попита ме как се казвам. Аз и викам, Джимми Рис. Това за миг я обърка. Наистина беше изненадана. Сякаш казваше, ти не си Джимми Рис, ти си Джак Ричард. Току-що ми казаха кой си. После се окопити. Първите букви съвпадат. Джимми Рис, Джак Ричард. Понякога хората се объркват. Тя беше доста печена, каза Ричард. Поне не беше толкова тъпа, колкото изглеждаше.
Някой току-що ме беше посочил и тя не се остави да я подведа. Джак Ричър беше нарочен за пребиване тази вечер и нейната работа беше да го уреди. Че кои може да са били? Кой тук ме познава по име? В полицейския участък те знаят. Нали днес беше там? Ричър не каза нищо. Какво? Извика Хелън. Значи са били ченгетата. Пазили са си разработката? Никой не може да им обърка разработката. Доказателствата им са железни. Пък и ония нямаха вид на ченгета. Кой друг има интерес да те сплаши? Роуз Марибар. Тя има интерес. Знае името ми, знае защо съм дошъл. Но това е абсурд. Каза Хелън. Ричър не отговори. Това е абсурд. Повтори Хелън. Роуз Марибар е някаква дребна, невзрачна секретарка. Тя не би се заела с такова нещо. Няма да знае как. Просто не става за тая работа. Като изпълнение не беше много професионално. А ти какво очакваш? Били са петима. Напълно достатъчно, за да пребият почти всеки го. Ричър не отговори. Роуз Марибар е била в болницата, каза Хелън. Отишла е след срещата с мен, прекарала е там целия следобед, сигурно и сега е там. Много държи да бъде при брат си, когато излезе от комата. Обзалагам се 10 срещу 1, че има мобилен телефон. Забранено е да се ползват мобилни телефони в интензивното отделение. Предизвикват смущения в апаратурата. Тогава е позвонила от автомат. Жената си има други грижи. Първата й грижа е да спаси брат си. Хелън не каза нищо. Тя ти е клиентка, каза Ричър. Сигурна ли си, че не се влияеш от това? Ти не разсъждаваш логично. Джеймс Бар лично помоли да те повикат. Ти му трябваш тук. Следователно трябваш и на сестра му. Тя иска да те задържи тук достатъчно дълго, за да намериш начин да му помогнеш. И е убедена, че можеш да помогнеш, иначе защо му е било да те вика? Ричър не отговори. Приеми го, каза Хелън. Свикни с мисълта, че не е била Роуз Марибар. Тя има интерес да си на разположение, жив и здрав и способен да мислиш. Ричър отпи голяма глътка от бирата си. После кимна. Няма съмнение, че са ме проследили до бара. И то от тук. Следователно са ме проследили и до тук, след като обядвахме. Ако Роуз Марибар е отишла направо в болницата след срещата с теб, не е имала време да го уреди. Значи се връщаме на хипотезата, че някой се бои да не би да навредиш на разработката. Защо това да не са ченгетата? Те могат да те проследят навсякъде. Много са, освен това всички имат радиостанции. Ако бяха ченгета, щяха да се заядат с мен директно. Нямаше да се крият зад някаква мацка. Може и тя да е била ченге. Ричър поклати глава. Беше прекалено млада. И празноглава. Повече коса, отколкото мозък. Хелън извади писалка от дамската си чантичка и си записа нещо на салфетката. После я плъзна по масата към него. Мобилният ми телефон, каза тя. Може да ти потрябва. Не очаквам някой да почне да ме съди. И аз не очаквам. Но може да те арестуват. Дори това да не са ти го погодили ченгетата, могат да тръгнат подирети, пратени от собственика на бара. Или от болницата. Ония тримата със сигурност са отишли в болница. А и момичето вече знае под какво име си регистриран. Така че като нищо можеш да загазиш. Ако те арестуват, изслушай си правата и веднага ми звънни. Ричър се усмихна. Предлагаш си услугите, а? Просто се грижа за теб. Той се пресегна, взе салфетката и я пъхна в джоба си. Е, добре. Благодаря. Утре със сигурност ли тръгваш? Може би. А може и не. Ако реша, може просто да остана и да поразсъждавам защо му е на някой, дето си е изпипал идеално разработката, да държи толкова да я опази от мен. Григор Лински позвани на зека от колата си. Провалиха се, каза той. Много съжалявам. Зека не каза нищо, което беше по-зле от гневен изблик. Няма да направят връзката с нас, каза той. Ще се погрижиш ли за това? Абсолютно. Зека мълчеше. Не е станала голяма беля, ще мине и ще замине. Само дето са раздразнили военния, каза Зека. Ако е така, белята няма да ни се размине. И то ще е сериозна. В края на краищата той е приятел на Джеймс Бар. Това ще има последици. Сега беше ред на Лински да замълчи. Погрижи се да те види още веднъж, каза Зека. Малко допълнителен натиск може да свърши работа. Но след това не му се мярка и повече. И после.
После наблюдаваш отдалеч обстановката, каза Зека. Като внимаваш да не се оплеска още повече. Ричард изпрати Хелън Родин до таксито и се качи в стаята си. Свали ризата си и я накисна в хладка вода в мивката. Не искаше петна от кръв по риза, която бе носил само един ден. След третия ден може би. Но не и по чисто нова дреха. Въпроси? Имаше безброй, но както обикновено ключът беше в формулирането на главния въпрос. Основният. Например, този, защо определени хора биха прибягнали към насилие, за да опазят една перфектно изпипана разработка? С първи подвъпрос, наистина ли разработката е перфектно изпипана? Той порови в паметта си за събитията от последното денонощие и още веднъж чудомите на Алекс Родин. Доказателственият материал срещу Джеймс Бар е железен. На практика неопровержим. Емерсън беше казал, за мен случаят е приключен. По-несъмнено това не може да бъде. И накрая Бел Антонио, най-железният доказателствен материал, който някога съм събирал. Всички тези хора имаха професионален интерес от успешното приключване на случая. Както и лична гордост. Но Ричард също бе видял с очите си събраните доказателства. И собственото му заключение беше, надеждни като швейцарски часовник. Солидни като решетка на Ролс-Ройс. Но така ли беше всъщност? Да, доказателствата бяха перфектни. Като двигател на Ферари. По-перфектни от това трудно можеха да се намерят в реалния свят. Но не това беше основният въпрос. Той изплакна ризата си с хладка вода, изцеди я и я просна върху електрическия радиатор в стаята си. Включи радиатора на максимум и отвори прозореца. Отвън не се чуваше никакъв шум. Пълна тишина. Не, тук определено не беше Нью-Йорк. Сякаш в 9 часа местните хора спускаха някакви невидими рулетки и затваряха улиците. Ходих до Индиана, но беше затворено. Той се излегна на леглото. Затвори очи. Протегна се. От ризата му се вдигаше пара и изпълваше стаята с миризма на мокър памук. Та какъв беше основният въпрос? Основният въпрос се съдържаше в касетката на Хелън Родин. В гласа на Джеймс Бар, нисък, продран, треперещ от безсилна ярост. В молбата му, прозвучала като заповед, доведете ми Джак Ричър. Защо ли бе казал това? Какъв беше Джак Ричър в очите на Джеймс Бар? Принципно? Ето това беше основният въпрос. Най-железният доказателствен материал, който някога съм събирал. Най-добрите улики, които някога съм виждал. И защо му е притрябвало да си плаща паркинга? Добре е да мислите със собствения си мозък. Доведете ми Джак Ричър. Джак Ричър лежеше по гръб и гледаше в тавана на хотелската си стая. Минаха 5 минути. 10. 20. Накрая той се претърколи на една страна и измъкна салфетката от задния си джоб. Претърколи се на другата и посегна към телефона. Хелън Родин отговори на осмото позвъняване. Гласът ѝ звучеше сънено. Ричаре, каза той. Неприятности ли имаш? Не. Имам въпроси. Бар дошъл ли е на себе си? Не, но всеки момент ще се събуди. Розмари е в болницата. Оставила ми е съобщение. Какво беше времето в града в петък, в 5 след обед? Времето ли? В петък? Мрачно, струва ми се. Облачно. Това нормално ли е? Всъщност, не. Обикновено е слънчево. Когато не вали. През този сезон е или едното, или другото. По-често слънчево. А топло ли беше или студено? Не беше студено. По-скоро топло. Не горещо, приятно топло. Ти с какво беше облечена тогава? Ти какво, сваляш ли ме нещо? Кажи ми. Със същото, както и днес. Костюм с панталон. Без пълто. Нямах нужда от пълто. Имаш ли кола? Кола ли? Да, имам. Но обикновено ходя на работа с автобуса. Утре вземи колата. В 8 ще бъда в кантората ти. За какво става дума? На сутринта ще ти кажа, отвърна той. До утре, в 8. А сега се наспи. И той затвори. Стана от леглото и опипа ризата си. Беше топла и мокра. Но до сутринта сигурно щеше да е изсъхнала. Дано само не се свие, помисли си той. 5. Ричард се събуди в 6 и дълго стоя под студения душ, понеже в стаята беше задушно. Поне ризата му беше изсъхнала. Станала бе корава като картон, но слава богу, си беше запазила размера. В хотела нямаше рум сервис и той излезе навън да закуси.
Улиците бяха задръстени от машини, бетоновози и самосвали, принасящи чакъл, баластра и всевъзможни други материали, които потъваха в ненаситните търгуси на строежите. Като ги заобикаляше на зигзаг, той пое на юг, към речния бряг. Мина отвъд границата на благоустроените квартали. Намери някаква работническа закусвалня с меню от 2-3 основни ястия. Поръча си кафе и яйца. Седна до прозореца и се загледа в улицата за безцелно мотаещи се по входовете индивиди или за двойки мъже в паркирани коли. Щом го бяха проследили предишната вечер, логично беше да се опитат и днес. Затова беше редно да си отваря очите. Но не забеляза нищо подозрително. После тръгна на север по първа улица. Слънцето беше изгряло и му се падаше отдясно. Използвайки витрините като огледала, той често поглеждаше зад гърба си. В неговата посока крачеха още доста хора, но нито един нямаше вид да го следи. Той си каза, че вероятно ще го причакат на площада, колкото да потвърдят подозренията си. Свидетелят влиза в кантората на адвокатката. Фонтанът продължаваше да се пълни. Нивото на водата се беше вдигнало почти до средата. Разните свещички, цветя, плюшени меченца и прочие си бяха по местата, старателно подредени по край стените на фонтана, поостарели с още един ден, малко повехнали или поизбелели от слънцето. Той си каза, че сигурно ще ги оставят още седмица. Докато мине и последното погребение. После някоя нощ ще ги махнат дискретно и градът ще си заживее нормално до следващото събитие. Поседна за малко пред зданието на NBC, обърнат с гръб към кулата като човек, който е подранил и чака да мине времето. Което си беше истина. Часът беше едва 7:45. И други наоколо бяха в неговото положение, застанали неподвижно или мотаещи се наоколо, сами или на групички, допушващи последна цигара, преглеждащи сутрешните вестници, събиращи сили за напрежението на поредния работен ден. Най-напред Ричаро гледа самотните мъже, четящи вестници, елементарно прикритие, когато следиш някого. Макар че, според собствения му опит, напоследък четящите вестник все повече отстъпваха място на изгонените пред офиса пушачи. Мъжете, застанали в някой вход да изпушат по една цигара в работно време, бяха станали новите невидими в градския пейзаж. Или такива, говорещи по мобилни телефони. В последно време човек можеше да застане, където си иска, да долепи апаратчето до ухото си и никой нямаше да му обърне внимание. Накрая погледът му се спря на някакъв мъж, който пушеше и същевременно говореше по мобилен телефон. Беше нисък, около 60 годишен. Може би по-възрастен. Инвалид. В стойката на тялото му имаше нещо недъгаво, сякаш непрестанно се опитваше да се извие на една страна. Вероятно имаше старо гръбначно увреждане. Или преди години си бе чупил ребра, които бяха зараснали накриво. Каквато и да беше причината, изглеждаше измъчен и раздразнителен поради недъга си. Във всеки случай нямаше вид на човек, свикнал да говори с часове по телефона. Но говореше, безкрайно и безцелно. Рядката му посивяла коса беше подстригана неотдавна, но без стил. Беше облечен с двореден скъп костюм с някаква чуждоземна кройка. От тежък, плътен плат, неподходящ за местния климат. Може би беше полски. Или унгарски, във всеки случай източноевропейски. Лицето на мъжа беше бледо, очите – тъмни. И нито веднъж не се насочиха към Ричар. Ричар погледна часовника си. 7:55. Смъкна се от полирания гранит и влезе в фоайето на сградата. Григор Лински спря да се преструва и набра от телефона си действителен номер. «Тук е», каза той. «Току-що се качи». «Видя ли те?» попита зека. «Да. Сигурен съм, че ме видя». «Добре, но да е за последно. От тук нататък стой далеч от него». Ричар завари Хелън Родин в кабинета и седнала зад бюрото. Имаше вид, сякаш отдавна бе дошла на работа. Беше със същия черен костюм, но с различна риза. Небесно синя, с цвета на очите й. Косата й беше вързана на опашка. Бюрото й беше заринато в правни книги. Всичките бяха разтворени, някои обърнати нагоре, други захлупени. Беше изписала 10 страници в жълтия си бележник. Препратки, коментари по дела, съдебни решения, прецеденти. «Джеймс Бар е в съзнание», каза тя. «Розмари ми се обади в 5 сутринта». «Говори ли?» «Само с лекарите. Още не пускат никого при него. Дори самата Розмари. А ченгетата?» «Изчакват. Но аз трябва да бъда там преди тях».
Не мога да го оставя да говори с полицията без адвоката си. А какво е казал на докторите? Че не знаел как е попаднал там. Не помнял нищо за миналия петък. Докторите казват, че това е нормално. При повечето черепни травми настъпва амнезия, която обикновено обхваща последните дни преди настъпването на травмата. Понякога седмици. Какво следва за теб от това? Два големи проблема. Първо, той може и да се преструва, че има амнезия. Което, във всеки случай, е много трудно да се докаже. Така че сега ще трябва да търси експерт да потвърди и това. А ако се окаже, че не се преструва, наистина навлизаме в зоната на здрача. Ако сега той е в съзнание, ако преди също е бил в съзнание, но му се губи една седмица по средата, как ще му осигурим справедлив процес? Та той не може да участва в собствената си защита? Нали няма да разбира какво му се говори? И всичко това ще бъде по вина на щатските власти. Те са допуснали да пострада. Станало е в техен затвор. Не могат хем да допуснат човекът да изпадне в кома, с загуба на памет, хем да го съдят за нещо, което не помни. Как ще постъпи баща ти? Той ще се бори с зъби и ногти. Няма друг начин. Нито един прокурор не би допуснал да му се провали процес поради амнезия. Иначе всички ще почнат да се сбиват с кого ли не, само и само да получат черепна травма по време на предварителното следствие. И после ще се правят, че нищо не помнят. Сигурно се е случвало и преди. Хелън кимна. Да, случвало се е. И какво пише в правните книги? Тъкмо сега ги чета. Ето, Ръскин срещу Съединените щати, Уилсън срещу Съединените щати. Е, и? Има доста ако и но. Ричард не каза нищо. Хелън го погледна. Нещата излизат от контрол, каза тя. Сега от това дело ще тръгнат други. Работата може да стигне до Върховния съд. Аз не съм подготвена за подобно развитие. Нито пък го искам. Не желая да си създавам име на адвокат, който отървава клиентите си с процедурни хватки. Ами тогава обяви го за виновен и да върви по дяволите. Когато ми позвани с нощи, си помислих, че тази сутрин ще дойдеш да ми кажеш, че е невинен. Надявай се, каза Ричард. Тя извърна поглед в страни. Но, продължи той. Ино ли има? Той кимна. За жалост. Но какво? Но той не е чак толкова виновен, колкото си мислех. Как така? Вземи колата и ела да ти покажа. Двамата слязоха с асансьора до служебния паркинг, изпълнен с подвижните телевизионни станции на NBC, както и с всякакви джипове, пикапи и лимузини на работещите в сградата. Сред колите се виждаше нов син Ford Mustang кабриолет с стикер на NBC на предното стъкло. Сигурно е на Аняни, помисли си Ричард. Вероятно го караше с свален гюрук през почивните си дни издигнат, когато отиваше на работа, за да не й се развали прическата. Или просто ползваше повече лак за коса. Колата на Хелън Родин беше малка, тъмнозелена и толкова безлична, че Ричард не можа да определи каква марка е. Може би Сатурн. Не съвсем нов, отдавна не мит. Типична кола на студент последна година, който чака да получи първата си заплата, за да си купи нещо ново на лизинг. Ричард знаеше всичко за лизинга. На всяко полувреме, при всяко спиране на играта, кажи речи след всеки отбелязан гол по телевизията пускаха реклами за всякакви коли на лизинг. На къде да карам? Попита Хелън. На юг, отвърна Ричард. Той избута седалката си до край. Нещо отзад изпука, сигурно пространството зад гърба му беше пълно с какви ли не буклуци. Нейната седалка беше изместена силно напред към волана, макар че Хелън не беше дребна. Както беше седнал, Ричард я виждаше почти в гръб. Е, какво знаеш? Попита го тя. Не е важно какво знам аз, а какво знае Джеймс Бар. За кое? За мен. Тя изкара колата от гаража и пое на юг по улицата, успоредна на първа. В 8 часа сутринта движението към центъра беше натоварено. Сигурно при вечер същите коли се оттичат в обратната посока, помисли си Ричард. И така, какво знае Бар за теб? Попита тя. Нещо, заради което е искал да дойда, каза той. Той би трябвало да те мрази. Няма съмнение. Но въпреки това съм му бил нужен. Тя караше бавно на юг, към реката. Той не ме познаваше преди онази история, каза Ричард. Нито пък ме е виждал от тогава. Срещали сме се общо около 3 седмици, и то преди 14 години. Знаел е, че си военен следовател.
човек, способен да разплете и най-заплетения случай. Случай, който той си мислеше, че няма да бъде разплетен. Аз го разнищих пред очите му, докато той ме наблюдаваше. Като зрител от първия ред, явно си е казал, че съм гений. И за това му трябваш сега. Ричард кимна. Снощи изгубих няколко часа, напрягайки се да оправдая доверието му. Прекосиха реката по дълъг железен мост. Слънцето им се падаше отляво. Кеят, отдясно. Мътните кафяви води пълзяха бавно по край кея. Сега зави на запад, каза Ричард. Тя отби вдясно по някакъв страничен път с две платна. По край брега на реката имаше магазинчета за рибарски принадлежности и паянтови заведения, откъдето човек можеше да се запаси с бира, бургери и лед за рибата. Но случаят вече беше решен, каза тя. И той го е знаел. Случаят е бил решен само наполовина, отвърна Ричард. И това е, което е знаел. Наполовина ли? Ричард кимна, макар тя да не го виждаше от издърпаната напред седалка. По този случай има доста неща, които Емерсън не е догледал, каза той. И бар много е държал някой да разбере това. Само че първият му адвокат се е оказал мързелив и незаинтересован. Затова бар се е вбесил толкова. И какво е това, което Емерсън не е догледал? Сега ще ти покажа. Много ли е? Попита тя. Мисля, че да. А защо той просто не е изложил фактите, както ги е виждал? Защото не е можел. Пък и кой е щял да му повярва? Защо? Какво, по дяволите, е станало? Напред техният път пресичаше магистрала с детелина, точно както се бе надявал. Ще ти покажа, каза той. Сви вдясно по магистралата. Тя даде газ нагоре по рампата и малката количка се вля в движението. Потокът от автомобили на север беше доста разнообразен, големи влекачи с полоремаркета, ванове, пикапи, леки коли. Започнаха да пресичат обратно реката, този път по бетонен мост. Кеят се виждаше в далечината право на изток. Центърът на града се падаше напред и малко вдясно. Шосето се издигаше плавно нагоре върху бетонните си пилони. Навлязоха в покрайнините на града. От двете им страни профучаваха покривите на ниски сгради. Хвани отбивката, която минава плътно зад библиотеката, каза Ричард. Отклонението се падаше вдясно. Беше обозначено отдалеч с стрелки. Прекъснатата линия, отделяща дясната от централната лента, стана непрекъсната. После непрекъснатата линия се превърна в тесен клин. Транзитното движение остана вляво от тях, рампата за изхода изви леко вдясно. Постепенно тесният клин се разшири и се изпълни с бели штрихи. По край мантинелата на разклона бяха наредени жълти изправени цилиндри. Те ги подминаха и се озоваха върху надлеза, минаващ по край библиотеката. Ричард се извърна на седалката си и погледна назад. Никой не ги следваше. Намали, каза той. На около 200 метра по-нататък надлезът започна да извива, заобикаляйки библиотеката по посока към черната стъклена кула. Платното беше достатъчно широко за две ленти. Само че в един момент завоят ставаше твърде остър, затова инженерите бяха намерили по-умно решение. Върху платното беше очертана само една лента, която започваше плътно вляво, после се изместваше плавно вдясно и сечеше завоя в най-острата му част. Беше малко по-широка от нормална пътна лента, за да има място за грешки. Сега карай съвсем бавно, каза Ричард. Колата забави ход. Далеч напред от лявата страна на платното се образуваше остров с форма на полумесец, заштрихован с бели линии. Отдясно на тях пък бавно изтъняваше продълговат триъгълен остров, също с бели напречни штрихи. Нищо особено, просто бяла боя върху черния асфалт, но указваше на шофьорите къде да карат, за да избегнат опасни ситуации. Отби и спри, каза Ричард. Ето тук, вдясно. Не мога да спра тук, каза Хелън. Няма нищо, спри. Все едно си пукнала гума. Ето тук. Тя натисна рязко спирачките, изви волана и отби вдясно върху заштрихованата ничия земя. Гумите на колата зашляпаха ритмично върху плътните бели линии. После шляпането се забави и колата спря. Върни малко назад, каза той. Тя даде заден ход, сякаш се готвеше да паркира до бетонния парапет. Дай напред един метър, каза той. Тя даде метър напред. Сега е добре, каза той. Свали прозореца. Лентата от лявата им страна беше гладка и чиста, но островът, върху който бяха спрели, беше пълен с прахоляк, дребни камъчета и буклуци от минаващите коли.
Имаше какво ли не, бирени кутийки, изпаднали през тилки от калници, стъкълца от счупени фарове, пластмасови парчета от чукнати брони. Далеч вляво от тях се чуваше тътенът на транзитния трафик по главния мост. Но по тяхната лента нямаше движение. Мина цяла минута, преди да ги задмине някакъв самотен пикап. Малката кола се разклати от въздушната му струя. После всичко отново утихна. Не е много оживено, каза той. Така е винаги, отвърна тя. Този надлез не води кажи речи до никъде. А толкова пари прахосаха да го построят. Но явно все имат нужда да строят нещо. Погледни нататък, каза Ричард. Платното беше повдигнато на високи бетонни колони и в този участък минаваше на около 12 метра от земята. Мантинелата беше висока почти метър. Зад нея, право напред и леко вдясно, се виждаше горният етаж на библиотеката. Имаше красив корниз от бял варовик, отгоре с керамиден покрив. Изглеждаше близо, сякаш можеше да се пипне с ръка. Какво? Попита Хелън. Ричард посочи с пръст, после се наведе назад, за да може тя да види. От мястото, където се намираха, се откриваше като на длан пешеходната зона с фонтана, като тесният проход между басейна и преградната стена се падаше на една линия с входа на сградата, в която се намираха Държавната автомобилна инспекция и наборното бюро. Джеймс Бар беше снайперист, каза Ричард. Нито много добър, нито много слаб, във всеки случай един от нашите, обучаван цели 5 години. Както всяко обучение, и това преследва определена цел. Взимат се хора, които може и да не са умни по рождение, но се правят да изглеждат умни чрез насаждане на определени тактически умения. Тези умения се култивират и развиват, докато напълно се автоматизират и станат втора природа. Нищо не разбирам. Един добре обучен снайперист би стрелял от тук, каза той. От надлеза на магистралата. Защото от тази огнева позиция целите идват право към него в индийска нишка през тесния проход. Така ги взима на прицел, без изобщо да мести цевта. Те просто му кацат един по един на мушката. Докато да се целиш отстрани в движеща се мишена е много по-трудно. Те са му минавали отляво надясно, при това доста бързо. Трябвало е да пресмята ъгъл на компенсация, да мести цевта след всеки изстрел. Но не е стрелял от тук. Това искам да кажа и аз. Не, а тъкмо от тук е трябвало да стреля. Е, и? Човекът е имал ван. Можел е да отбие за малко тук, където сме ние сега. Точно на това място. Можел е да се прехвърли на задната седалка и да отвори плъзгащата се врата. Можел е да стреля направо от вана, Хелън. С тия тъмни прозорци, при толкова малко движение, никой е нямало да види нищо. Щял е да изгърми и шестте патрона, почти без да се цели, като и шестте гилзи са щели да останат вътре във вана, след което да затвори вратата, да седне обратно зад вулана и да потегли. Хем по-добро място за стрелба, хем никакви следи. Никакви улики, единствено гумите му са щели да се допират до асфалта. Но от тук е доста по-далеч. Разстоянието е по-голямо. Разстоянието е около 60 метра. Бар стреля безпогрешно от 5 пъти по-голяма дистанция. Като всеки обучен снайперист. Сма едно супермач 60 метра са все едно от упор. Можело е да му запишат номера. От тук все някой минава. Или поне да запомня двана. Номерата му са покрити скал. Може би нарочно. Не, той със сигурност е щял да се измъкне. След 5 минути е щял да бъде на 7-8 километра от тук. Много по-лесно, отколкото да се провира по задръстените улици в центъра. Хелън Родин не каза нищо. Освен това е очаквал слънчево време, продължи Ричард. Ти сама ми каза, че по това време на годината обикновено е слънчево. В 5 след обед слънцето е щяло да му свети от запад право в гърба. Да осветява целите му. Това е идеално условие за един снайперист. Понякога вали. И това е щяло да бъде добре за него. Защото дъждът е щял да измие следите от гумите му. Както и да го погледнеш, трябвало е да дойде звана и да стреля от тук. Логиката сочи това. Но не го е направил. Именно. Защо ли? Трябва да се връщаме в кантората ти. Там ти е мястото сега. Имаш да вършиш много работа. Трябва ти стратегия. Хелън Родин седна зад бюрото си. Ричард отиде до прозореца и погледна към площада. Потърси недъгавия мъж с дебелия двореден костюм. Не го видя. Каква стратегия? Попита Хелън. Бар сам е избрал откъде да стреля, това е всичко.
Просто изборът му може да не е бил добър, според теб или според някаква военна теория от преди 15 години, която отдавна е забравил. Тия неща не се забравят, каза Ричард. Не съм убедена. Затова се е отказал от Чапман, каза Ричард. Защото и той не е бил убеден. Затова е казал да потърсят мен. А защо ти си убеден? Защото съм изправен пред ситуация, в която добре обучен снайперист игнорира идеална огнева позиция и избира много по-лоша. Нали и в Кувейт Сити е стрелял от обществен гараж? Ти сам го каза. Да, но защото е бил подходящ за огнева позиция. Беше точно срещу изхода на жилищната сграда. Четиримата са вървели право към него. Повалил ги един след друг като плочки на домино. Минали са 14 години, каза тя. Може би вече не е толкова добър, колкото на времето. Тия неща не се забравят, повтори Ричард. Е, добре. Откъде следва обаче, че е по-малко виновен? Защото за лошия му избор на позиция трябва да има някаква причина. А зад всяка причина се крие мотив. И каква е била неговата причина? Вероятно доста сериозна, ако питаш мен. Защо иначе да се завре в сграда, почти на нивото на улицата, в пренаселен район, на място, където да остави толкова веществени следи, колкото Емерсън не е виждал през цялата си 20 годишна кариера? Добре де, кажи ми защо го е направил. Защото целта му е била именно да остави колкото се може повече улики. Тя го изгледа. Но това е налудничаво. Мястото на инцидента е било истинска златна мина. Всички така се радваха колко много улики са намерили, че нито за момент не им хрумна да се запитат защо всъщност са толкова много. Дори аз. Беше като на кино, Хелън. Като по учебник. Нещо подобно сигурно са преподавали на Бел Антонио в първи курс в колежа. Твърде идеално, за да е истина, следователно не е било истина. Нищо в цялата история не е истина. Да почнем с това. Защо му е трябвало да носи шлифер? Било е топло, не е валяло, пък е бил изкола. Но е бил с шлифер, за да остави характерни влакна, като се отърка в колоната. Защо е обул тези идиотски войнишки обувки? Само като ги погледнеш и ти става ясно, че са като прахосмукачка. По тях полепва всичко. Защо е стрелял от тъмното? За да се вижда долният пламък, някой да го забележи и после да се качат горе и да открият всички следи. Защо е остъргал ложата на пушката си в парапета? Та една такава пушка струва 2500 долара. Защо не е взел конуса със себе си? Можел е просто да го метне във вана, вместо да го оставя там. Смахната работа, каза Хелън. Има и две други обстоятелства, още по-смахнати, продължи Ричард. Защо си е платил паркинга? Това не ми дава мира от самото начало. Питам се, кой би направил такова нещо? Но той го е направил. Само и само да остави една последна следа. Няма друго обяснение. Оставил е монета в брояча, за да снемем отпечатъците му. За да ни поднесе всичко по възможно най-лесен начин. За да направим връзка с гилзата, която сигурно също е оставил там нарочно. Паднала е в някаква цепнатина. Могъл е да я извади. Наоколо са се въргаляли всякакви жици, поне според доклада на Бел Антонио. Щяло е да му отнеме секунда-две. Хелън се замисли. И какво е другото обстоятелство? Попита тя. Той лесно да се открие, стига да гледаш в правилната посока. На него му е било нужно да вижда фонтана от към юг, не от към запад. Това е било жизнено важно за целите му. Да му се пада на длъж, не напречно. Защо? Защото той не е пропуснал целта, Хелън. Стрелял е нарочно в фонтана. Искал е куршумът да попадне във водата по дългата ос, не по късата, като в балистичен басейн, за да може по-късно да го открият невредим. Като потвърждение, че е излетял от неговата цев. Ако беше стрелял напряко на езерцето, куршумът е щял да се удари в стената и да се сплеска. Но защо му е било нужно всичко това? Ричард не отговори. От внезапно разкаяние. За да го арестуват и накажат? След 14 години? Ричард поклати глава. Щеше да си признае още при ареста. Ако е бил обхванат от внезапно разкаяние, е щял да моли да си признае. И защо го е направил тогава? Много просто, Хелън. Понеже е бил заставен да го направи. Тя го гледаше изумена. Някой го е принудил, каза Ричард. Както да го направи, така и да поеме вината. Казали са му оттам да си иде направо вкъщи и да чака да го арестуват. Затова е взел и приспивателно.
Иначе е щял да полудее сам в очакване на неизбежното. Хелън Родин мълчеше. Действал е под принуда, продължи Ричард. Повярвай ми. Това е единственото логично обяснение. Бар не е някакъв самотен перко. Затова е казал, хванали са не този, когото трябва. Това е било послание. Надявал се е, че някой ще се досети и ще разчопли до край нещата. Искал е да им каже, че трябва да търсят онзи, другия. Накарал ги е да търсят. Онзи, който го е заставил да го направи. Онзи, който е отговорен за всичко това. Хелън мълчеше. Кукловодът, каза Ричард. Ричард огледа за пореден път площада от прозореца на кантората. Фонтанът беше вече 2/3 пълен. Водните струи подскачаха весело. Слънцето беше изгряло. А в пешеходната зона не се виждаха съмнителни празноскитащи. Хелън Родин стана от бюрото. Просто се изправи и се загледа замислено пред себе си. Предполагам, че трябва да скачам от радост, каза тя. Все пак е убил 5 души. Да, но ако принудата е била такава, че не е могъл да се противопостави, това може да му помогне в съда. Ричард не отговори. Какво според теб е станало? Може ли отзад да стоят хора, които са го заплашили, че ще го убият, него или семейството му, ако не им изпълни една поръчка? Може ли да са го направили само заради тръпката? Всичко е възможно, каза Ричард. Но се съмнявам. Защото, ако се замислиш, Джеймс Бар отдавна е надхвърлил възрастта за подобни облози и тръпки. Поне с 20 години. Това са детинщини. Пък и в такъв случай нищо не им е пречило да го направят от надлеза. Ще ли са да искат да оцелее, за да повторят облога? Ако не е това, какво? Нещо съвсем различно. Много по-сериозно. Дали да не кажем на Емерсън? Запита тя. Не, отсече Ричард. Мисля, че е редно. Не бива, поред причини. Какви? Например, защото Емерсън смята, че си е опекал работата. И няма никакъв смисъл да рови отново. Ченгетата мразят да се връщат на случай, които веднъж са сметнали за приключени. Как да постъпим тогава? Редно е да си зададем 3 основни въпроса, каза Ричард. Кой, как и защо? Това е било сделка. Трябва да се запитаме кой е имал полза от нея. Понеже това със сигурност не е бил Джеймс Бар. Явно е същият, който с нощи е пратил ония типове по петите ти. Понеже сделката е заплашвала да се провали, ако външен човек като теб почне да клати лодката. Именно, каза Ричард. Така че трябва да издирим въпросното лице. По-добре не. Защо? Защото това може да струва живота на клиента ти. Клиентът ми е в болницата, под денонощна охрана. Джеймс Бар не ти е клиент. Клиентът ти е Розмари. Само си представи с какво са заплашили Джеймс Бар, за да извърши това, което се е искало от него. Та човека в най-добрия случай го чака до животен затвор без помилване. В най-лошия – инжекция. И той го е знаел от самото начало. Няма как да не е знаел. Защо тогава ги е послушал? Защо се е оставил безропотно да го въвлекат във всичко това? С каквото и да са го сплашили, трябва да е било сериозно, Хелън. Че ще му отнемат най-скъпото. Джеймс Бар няма жена, деца, родители. Има само една сестра. Хелън Родин мълчеше. Казали са му да си затваря устата до края, това е ясно. Затова е поискал да повикат мен. Пратил ми е нещо като шифровано послание. Куклата няма право да споменава кукловода си, нито сега, нито когато и да било. Понеже заплахата не е преминала. Мисля, че той се е съгласил да изтъргува своя живот срещу живота на сестра си, което ни създава голям проблем. Ако кукловодът забележи, че се ровиш в случая, ще си помисли, че куклата е проговорила. Затова не можеш да се обърнеш към Емерсън. Но куклата не е проговорила. Ние сами се сетихме. Може да пуснем и съобщение във вестника, че сами сме се сетили. Дали ще му повярва някой обаче? Какво да предприема тогава? Нищо, каза Ричард. Нищо не можеш да направиш. Колкото повече се опитваш да помогнеш на Джеймс Бар, толкова повече се увеличава опасността Розмари да плати с живота си. Известно време Хелън Родин мълча. Не можем ли да й осигурим защита? Не, каза Ричард. Не можем. Само 2 сме, а за това са нужни поне 4 плюс тайна квартира. Което струва много пари. Хелън Родин излезе иззад бюрото си. Пристъпи до Ричард и се загледа през прозореца. Докосна с ръка перваза, съвсем лекичко, както пианист докосва клавиатурата.
После се обърна и облегна гръб на стъклото. Тялото й ухаеше на чисто, може би на фин туалетен сапун. Можеш да го издириш, каза тя. Така ли? Попита Ричард с равен глас. Хелън кимна. Той направи грешка, каза тя. Даде ти повод, който не е свързан с Джеймс Бар. Поне не пряко. Като прати ония хлапаци да те пребият. Сега ти имаш легитимен интерес да откриеш кой ги е наел. Наречи го личен интерес. Можеш да го подгониш, без непременно да си помисли, че Джеймс Бар е проговорил. Не съм дошъл тук, за да помагам на защитата. Кажи си, че помагаш на обвинението. Ако са замесени двама души, редно е и двамата да си получат заслуженото. Защо само глупакът да пострада? Ричард не каза нищо. Кажи си, че помагаш на мен, добави Хелън. Григор Лински набра номер на мобилния си телефон. Върнали са се в кантората й, каза той. Виждам ги и двамата на прозореца. 6. Ричард се изкачи с асансьора до последния етаж на черната кула и оттам по служебното стълбище излезе на терасата на покрива. Металната врата извеждаше до противопожарния резервуар и помещението с асансьорните механизми. Покривът беше застлан с посивяла от времето битумна мушама, поръсена с чакъл. Сградата беше на 15 етажа, което не беше кой знае какво за среден американски град. За Индиана обаче това сигурно беше най-високата точка в целия щат. На юг се виждаше реката. На югозапад – разклонът на магистралата. Той пристъпи до северозападния ъгъл на покрива. Силен вятър брулеше лицето и прилепваше ризата до тялото му. Точно под него надлезът завиваше по край библиотеката и кулата и продължаваше право на изток. Далеч назад към хоризонта щатското шосе продължаваше на север, където на около 3 км имаше нова детелина, едва различима в мърнята. От детелината се отклоняваше дълъг прав път, който водеше към него. Той се постара да го запечата в съзнанието си, понеже точно този път му трябваше. Слезе обратно до фоайето, излезе навън и тръгна пеша. На нивото на улицата въздухът беше неподвижен и сух. Той пое на северозапад, подминавайки през една пряка бара с телевизорите. Пътят беше прав и широк. С 4 ленти. След центъра от двете му страни се точеха малки, неугледни заведения. Оръжеен магазин с тежки решетки на витрините. Бръснарница с надпис «Всяка услуга – 7 долара». Старомоден мотел с голям вътрешен двор, на времето маркирал края на града. Пресече една наскоро асфалтирана улица, след която парцелите постепенно започнаха да стават по-големи, а сградите по-нови. Новопостроен търговски район. Без къщи за събаряне, без наематели и наследници. Доскоро девствена земя, сега асфалтирана и застроена. Ричард продължаваше да крачи напред и след около километър и половина подмина за косвалнята с гише за автомобилисти. После магазин за гуми. 4 нови радиални, 99 долара. После сервиз за смяна на масло и шоурум за малки корейски автомобили. Най-добрите гаранции в Америка. Ричард крачеше, вперил поглед напред, понеже имаше чувството, че скоро ще стигне. Ти да не си проститутка? Нищо подобно. Работя в магазина за авточасти. Не в магазин за авточасти. В магазина. Сигурно единственият в града. Или със сигурност най-големият. Който би могъл да се намира единствено на тази широка улица с автосервизи, магазини за гуми и шоуруми за евтини коли. Каквато има във всеки град, и то винаги до детелината на близката магистрала. Всеки град е различен по-своему и все пак всички градове си приличат. През следващите 10 минути мина по край огромен автосалон на Форд с около 1000 нови пикапи, наредени в редица с повдигнати на метални рампи предни колела. Над тях на стоманени въжета се полюляваше гигантски балон в формата на горила. От въжетата се развяваха триъгълни найлонови флагчета. Зад новите пикапи се виждаха стари, вероятно изкупени на частична замяна. Ричард се оглеждаше за нови постройки. Зад двора на автосалона се виждаше тесен път за пожарни коли. А след него – магазин за авточасти. Беше част от верига, ниска, продълговата сграда, чиста и подредена. С прясно асфалтиран паркинг и настойчиви рекламни надписи по витрините, подканващи посетителите да си купят евтини маслени филтри, евтин антифриз, накладки за спирачки с гаранция, издръжливи акумулатори. Паркингът беше запълнен около една четвърт. Имаше ударени хонди с дебели ауспуси, сини кружки на фаровете и гуми с лети джанти. Имаше окоцели пикапи с разбити амортисьори. Грохнали американски седани по на 4-500 хиляди километра.
а отстрани, далеч от останалите, една до друга стояха две самотни коли. На персонала, каза си Ричард. Явно не им беше разрешено да паркират на двете шефски места в средата, но се бяха погрижили возилата да са им близко, че да ги наглеждат през прозорците. Едната кола беше 4-цилиндров Шевролет, а другата – малък джип Тойота. Върху престилките на Шевролета имаше залепени никелирани силуети на полегнали жени, което означаваше, че Тойотата е на червенокосата. Това заключи Ричард. Той влезе вътре. Лъхна го хлад от климатика и остра миризма на химикали. Из помещението се мотаеха половин дозина клиенти и оглеждаха стоките. На стойки в предната част на магазина бяха провесени неща от стъкло и хром. Разни лъскави аксесуари за маньяци, помисли си Ричард. В задната имаше стелажи с други неща в картонени кутии. Дискове за съединители, спирачни накладки, маркучи за радиатори. Части. Ричард никога не беше сменял част на кола. В армията си имаше хора за тази работа, а откакто се бе уволнил, никога не беше притежавал кола. Между лъскавите дрънкулки на стойките и прозаичните стоки в картонените кутии се намираше заградено пространство с 4 щанда, наредени в правоъгълник. По плотовете имаше касови апарати, компютри и дебели справочници. Зад един от компютрите стоеше висок младеж на 20 и нещо. Ричард не беше го виждал преди. Не беше от ония петимата в бара. Просто младеж. Имаше вид на дребен началник, салонен управител или нещо такова. Беше с червена работен гащеризон. Хем практична дреха, хем му придаваше вид едва ли не на механик от Формула 1. Изглеждаше компетентно и многообещаващо, като човек, способен веднага да откликне и да реши всеки възникнал технически проблем. Да, това беше салонният управител, заключи Ричард. Не собственикът. Собственикът на такъв магазин не би идвал на работа с 4-цилиндров Шевролет. Името на младежа беше избродирано от лявата страна на гърдите – Гари. Отблизо Гари изглеждаше кисел и неуслужлив. «Трябва да говоря с Санди», каза Ричард. «Червенокосата». Отзад в офиса е, отвърна Гари. «Сам ли да вляза, или ще ми я извикаш?» «По какъв въпрос?» «По личен. Тя е тук, за да работи. Има правен проблем». Да не сте полицай. Сътруднича на един адвокат. Ще трябва да покажете документ за самоличност. Не, Гари. Не трябва да ти показвам нищо. Просто иди и извикай Санди. Не мога. Днес сме в намален състав. Обади се по телефона. Или извънни на пейджера. Младежът на име Гари се изправи. Но не тръгна за никъде. Не помръдна от мястото си. Ричард вдигна рамене, заобиколи щанда и се запъти към вратата, на която пишеше вход забранен. Сигурно това е кабинетът или кухничка за персонала, каза си Ричард. В магазин като този всичката стока беше изложена, та нямаше нужда от склад. Ричард знаеше как функционира модерният търговски обект. Достатъчно беше прочел по въпроса в разни вестници, забравени по седалките на автобусите. Беше наистина кабинет, малък, може би 3 на 3 метра, в центъра на който имаше голямо бюро с плот от бял ламинат, покрит с отпечатъци от мазни длани. Зад него беше седнала Санди, с червена работен комбинезон. Нейният изглеждаше много по-добре от този на Гари. Беше го пристегнала с колан около талията. Ципът беше смъкнат 20 на сантиметра надолу. Името й беше избродирано от лявата страна, също като на Гари, но в нейния случай изнесено далеч напред от торса. Ричард си помисли, че ако той беше собственик на магазина, Санди щеше да работи отпред с клиентите, а Гари в кабинета. Дума да няма. Ето че пак се срещаме, каза той. Санди вдигна очи и го погледна. Не каза нищо. Обработваше фактури. Пред нея имаше две купчинки фактури, лява и дясна. Фактура имаше и в ръката й, замръзнала по средата на пътя от лявата към дясната купчинка. На Ричард му се стори по-дребничка, отколкото я бе запомнил. Някак по-тиха, по-невзрачна. Умърлушена. «Трябва да поговорим», каза той. «Не мислиш ли?» «Много съжалявам за станалото», каза тя. «Не се извинявай. Не се чувствам обиден. Искам само да знам как стана всичко». «Не знам как стана». «Знаеш, Санди. Нали беше там?» Тя не отговори. Постави фактурата върху дясната купчинка и я подравни с пръсти. «Кой го организира?» «Не знам». «Поне знаеш кой ти е казал какво да правиш?» «Джеп», каза тя. «Джеп». «Джеп Оливър», каза тя. «Работи при нас. Понякога излизаме след работа».
Тук ли е днес? Не, днес не дойде. Ричард кимна. Гари му беше казал, днес сме в намален състав. Снощи видяхте ли се? След случката? Не, аз побягнах. Къде живее? Не знам. Живее с майка си някъде. Не го познавам отблизо. И какво ти каза? Че иска да му помогна за нещо, което е намислил. Забавно ли ти се стори? В понеделник вечер всичко се струва забавно на едно момиче в град като тоя. Дори да гледаш как капе мивката е забавно. Колко ти плати? Тя не отговори. Такова нещо никой не прави безплатно, каза Ричард. $100, отвърна тя. А на останалите четирима? И на тях по толкова. Какви бяха те? Приятели. Негови. Кой го измисли? Това, да се правите на братя и сестра? Идеята беше на Джеб. По план ти трябваше да почнеш да ме опипваш. Само дето не стана по план. Но ти импровизира доста добре. Тя се поусмихна, сякаш извънредно рядко получаваше подобна похвала за лично постижение. А откъде разбра как да ме намериш? Попита Ричард. Разхождахме се с пикапа на Джеб. Мотаехме се безцелно насам-натам. Всъщност, повечето време стояхме на едно място. И изведнъж някой му се обади по телефона. Кой му се обади? Нямам представа. Дали приятелчетата му са наясно? Едва ли. Джеб обича да знае повече от останалите. Не би ли ми заела колата си? Колата ми ли? Трябва да открия Джеб. Но аз не го знам къде живее. Остави това на мен. Трябва ми кола. Хе-ме, знам ли? Не се бой, имам години за шофьорска книжка. Имам години и за доста други неща. В някои от които съм много печена. Тя отново се поусмихна, понеже Ричард цитираше думите и от предишната вечер. Отмести поглед встрани, после отново се обърна и го загледа, плахо, но с любопитство. Добра ли бях с нощи? Запита тя. Искам да кажа, сполучливо ли го изиграх? Беше страхотна. Каза Ричард. Нещо бях угрижен, иначе за малко щях да зарежа футбола. За дълго ли ти трябва колата ми? Голям ли е тоя град? Не особено. Ами тогава не за дълго. За важна работа ли ти трябва? Ти си получила $100. Приятелчетата на Джеб, и те по толкова. До тук 500. Предполагам, че самият Джеб е прибрал поне още толкова. Някой му е платил $1000, за да ме прати в болница. Значи работата не е маловажна. Поне за мен. Що ли ми трябваше да се замесвам? Всичко се размина. Заплашва ли ме нещо? Попита тя. Може би, отвърна Ричард. А може би не. Виж какво, да се разберем така. Ти ми услужваш с колата си и аз забравям всичко. Обещаваш ли? Все едно нищо не е било, каза Ричард. Тя се наведе и вдигна чантичката си от земята. Порови в нея и измъкна връзка ключове. Тойота е, каза тя. Знам, отвърна Ричард. В края на паркинга, до шевролета на Гари. Как разбра? Изуми се тя. Интуиция, каза той. Взе ключовете, затвори вратата след себе си и тръгна обратно към магазина. Гари тък му маркираше някаква покупка на клиент. Ричард застана до штанда. След около 2 минути дойде и неговият ред. Трябва ми адресът на Джеб Оливър, каза той. Защо? Попита Гари. Поправен въпрос. Ще трябва да покажете документ за самоличност. Магазинът ти е сцена на престъпен заговор, каза Ричард. На твое място, колкото по-малко знам по въпроса, толкова по-добре. Нещо все пак трябва да ми покажете. Какво ще кажеш за вътрешността на някоя линейка? Ако не ми дадеш адреса на Джеб Оливър, това ще е следващото нещо, което ще видиш. Гари се поколеба още миг. Зад Ричард се образуваше опашка. Момчето, изглежда, прецени, че не му се участва в сбиване, което няма изгледи да спечели. И то пред толкова хора. Затова отвори чекмеджето, извади някаква папка и преписа нещо на листче от бележник с емблемата на производител на маслени филтри. Карайте на север, каза той. На 7-8 километра е. Благодаря, каза Ричард и пое листчето. Тойотата на червенокосата запали при първото завъртане на стартера. Ричард остави двигателя да поработи на празен ход, докато премести седалката си до край назад и нагласи огледалото. Закупча колана и закрепи листчето с адреса върху арматурното табло. Така закри спидометъра, но въпросният уред малко го интересуваше в случая.
Погледна единствено колко бензин има в резервуара. Явно беше предостатъчно за 15 на километра, колкото щеше да му се наложи да шофира. Адресът на Джеп Оливър се състоеше от два номера, на къща и на междуселски път. Беше много по-лесен за откриване от улица с име, да речем, на дърво, букова, ясенове или нещо подобно. В някои американски градове има повече улици с дървесни имена, отколкото дървета. Той изкара колата от паркинга и потегли на север към детелината. Там го очакваше обичайната гора от указателни табели. Откри пътя с съответния номер. Отбиваше вдясно от главното шосе, после веднага свиваше вляво и тръгваше успоредно на шосето. Първо на изток, после отново на север. Джипчето се носеше пъргаво по пътя. Беше леко тясно за височината си и се накланяше силно на завоите. Моторът се напъваше яко да го тегли напред. Вътрешността ухаеше на дамски парфюм. Отначало отбивката започваше като широк път, но веднага след завоя асфалтът се стесняваше в обикновено платно с назъбени и неравни банкети. Вляво и вдясно се заредиха ниви, в които кипеше селско-стопански труд. Някакви зимни култури се засаждаха в огромни обли масиви. Гигантски дъждовални машини се въртяха бавно в кръг над засетите площи. Краищата, до които не достигаха водни струи, бяха оставени неразорани, покрити с камениста пръст. При наслагване на кръг в квадрат се губеше около една пета от площта, но Ричър си каза, че това едва ли е решаващо съображение в един щат, където земята е в изобилие, а поливната техника не достига. Около 6 км от пътя на Ричър минаваше през ниви. За това разстояние той подмина половин дузина отбивки с пощенски кутии на стълбчета. Върху всяка пощенска кутия имаше номер, а отбивките водеха ту на изток, ту на запад към малки фермерски къщи, разположени на около 200 метра от пътя. Когато наближи номера на Оливър, той намали. На отбивката имаше пощенска кутия като при всички останали, но вместо на дървен стълб кутията беше поставена върху две продълговати бетонни тухли, зазидани една върху друга. Самият номер беше изписан с бяла боя върху дъщица, завързана с тел за горната тухла. Към къщата водеше изровен път от два тесни коловоза с боленясала гърбица по средата. В кълта имаше ясни следи от гуми. С нови грайфери, резки и агресивни, широки гуми от голям пикап. Гуми, каквито никъде не можеш да купиш по $99 комплекта. Ричард сви в отбивката и Тойотата заподскача по изровения коловоз. В края му се виждаше дъсчена къща с голям хамбар зад нея и нов червен пикап отстрани. Беше обърнат с муцуната към шосето и огромната хромирана решетка блестеше отдалеч. Додж Рам, помисли си Ричър. Паркира пред него и слезе от колата. Къщата и хамбарът сигурно бяха на 100 години. Пикапът, на не повече от месец. С огромен 8 цилиндров дизел и кабина с 5 места в два реда, двойно предаване и грамадни колела с широки гуми. Като нищо струваше повече от самата къща, която беше зле поддържана и всяка следваща зима можеше да рухне под поредния сняг. Хамбарът не беше в по-добро състояние. Само дето на вратата си имаше нови железни скоби, през които беше прекаран стоманен катинар за велосипед. Наоколо не се чуваше никакъв звук, освен далечното съскане на дъждовалните машини. Никакво движение в къщата. Никакъв шум от шосето. Дори кучета не лаяха. Въздухът беше неподвижен и изпълнен с остра миризма на той разорана пръст. Ричър пристъпи до вратата на къщата и удари два пъти с длан. Отговор не последва. Той опита отново. Нищо. Заобиколи отзад и видя някаква жена, седнала в градинска люлка на дървената веранда. Беше слаба и жилава, с обветрено лице, облечена в избеляла памучна рокля. В ръка държеше половин литрова бутилка с някаква кехлибарена течност. Беше около 50, но можеше като нищо да е и на 70, или пък на 40, ако се изкъпеше и наспеше хубаво. Единият и крак беше подвит под нея, а с другия се оттласкваше от дъските на пода. Беше боса. «Какво търсиш?» запита тя. «Джеп», отвърна Ричър. «Няма го. Не е и на работа. Не е. Къде е тогава? Откъде да го знам? Ти майка му ли си?» «Да, майка му съм. Ако мислиш, че го крия, влез и провери». Ричър не каза нищо. Жената го гледаше и се поклащаше на люлката. Напред-назад, напред-назад. Бутилката лежеше в скута й. «Моля, не се шегувам. Претърси къщата, ако искаш. Вярвам ти». «Защо да ми вярваш?» «Защото, след като ме каниш да претърся къщата, значи него го няма вътре». «Нали ти казах?
Няма го. А в хамбара? Хамбарът е заключен отвън. Има само един ключ и той е в него. Ричър не каза нищо. Замина някъде, рече жената. Изчезна. Изчезна. Само временно, надявам се. Това неговият пикап ли е? Жената кимна. Надигна бутилката и отпи едва-едва. Значи е тръгнал пеша. Взе го един приятел. Кога? Късно с нощи. И къде го закара? Нямам представа. Някакво предположение. Жената вдигна рамене, оттласна се с крак, отпи от бутилката. Сигурно далече, каза тя. Той има приятели къде ли не. Може да е в Калифорния, в Аризона, Тексас. Или в Мексико. Готвеше ли се да пътува за някъде? Запита Ричър. Жената обърса гърлото на бутилката с полата си и я протегна към него. Той поклати глава. Приседна на стъпалото до нея. Старите дъски изстенаха под тежестта му. Люлката продължаваше да се поклаща лениво напред-назад, напред-назад. Почти безшумно. Но не съвсем. В края на всяка амплитуда механизмът леко проскърцваше, преди да тръгне обратно. От възглавниците се носеше миризма на плесен. От гърлото на бутилката – миризма на бърбен. Който и да си, свалям картите, рече жената. С нощи късно Джеб се прибра с разбит нос. И куцаше. Подозирам, че ти си го подредил така. Защо? Че кой друг ще тръгне да го търси у дома? Имам чувството, че е подхванал нещо, дето не е могъл да завърши. Ричър не отговори. Тъй, че избяга, каза тя. С ополанкото му неден. Той обади ли се с нощи на някого? Или някой на него? Откъде да го знам? По 100 пъти на ден звъни на разни хора, по 100 пъти му звънят на него. Тоя мобилен телефон е най-важното нещо в живота му. Ако не смятаме пикапа. Не видя ли кой дойде да го вземе? Някакъв с кола. Изчака го на шосето. Сигурно не е искал да си каля колата. Не го видях добре, защото беше тъмно. Имаше фарове отпред и стопове отзад, като всяка друга кола. Ричър кимна. В кълта наистина имаше само едни следи от гуми, на големия пикап. Колата, изчакала Джеб на шосето, сигурно е била седан, с ниско окачване, и е щяла да опре отдолу в гърбицата. Каза ли колко време няма да го има? Запита той. Жената само поклати глава. Изглеждаше ли уплашен? Беше без настроение. Умърлушен. Умърлушен. Като оная, червенокосата от магазина за авточасти. Е, добре, каза Ричър. Благодаря. Тръгваш ли? Да, каза Ричър. Той стана и се отдалечи, изпроводен от поскърцването на люлката и съскането на огромните дъждовални машини. Изкара Тойотата назаден до шосето, завъртя волана и пое обратно на юг. Ричър паркира Тойотата до Шевролета и влезе в магазина. Гари беше на мястото си зад касата. Ричър не му обърна внимание и тръгна право към вратата с надпис «Вход забранен». Червенокосата седеше зад бюрото си. Дясната купчинка беше станала двойно по-висока, а в лявата беше останало само едно листче. Тя не правеше нищо с него, просто се бе облегнала назад на стола, сякаш нямаше желание да свърши и да се върне обратно в магазина при клиентите. И при Гари. Ричър остави ключовете на бюрото й. Благодаря за услугата, каза той. Откри ли го? Офейкъл е. Тя не каза нищо. Изглеждаш ми уморена, каза Ричър. Тя не отговори. И някак без настроение. Умърлушена. Е, и? С нощи пръщеше от жизнерадост. Сега съм на работа. С нощи също беше на работа. Нали ти плащаха? А ти нали каза, че ще забравим всичко? Вече съм го забравил. Е, живей си живота, Санди. Червенокосата го изгледа продължително. И ти, Джимми Рис, каза накрая тя. Той се обърна, затвори вратата след себе си и излезе на ярката слънчева светлина. Закрачи на юг, към града. Когато стигна до кантората на Хелън Родин, там вече се бяха събрали 4 души. Самата Хелън плюс 3 непознати. Единият беше някакъв тип с скъп костюм. Седеше зад бюрото на Хелън, на собствения и стол. Тя беше застанала до него, приведена на духото му, и двамата разговаряха оживено. Явно имаха важно съвещание. Другите двама непознати стояха до прозореца, сякаш изчакваха реда си. Бяха мъж и жена. Жената беше с очила и с дълга черна коса. Мъжът нямаше нито едното, нито другото. И двамата бяха небрежно облечени. На реверите си носеха табелки с имената.
Жената се казваше Мери Мейсън, след името и се точеше върволица букви, сигурно медицински звания. Мъжът се казваше Уорън Нибър и имаше подобна върволица от букви след името си. Доктори, каза си Ричард. Може би психиатри. Страбелките на реверите си имаха вид, сякаш са били привикани спешно от някаква конференция. Което не ги бе зарадвало особено. Хелън прекъсна за миг разговора и вдигна глава. Колеги, това е Джак Ричард, каза тя. Моят следовател ме напусна и мистер Ричард се съгласи да поеме функциите му. Виж ти, каква новина, помисли си Ричард, но не каза нищо. Хелън посочи гордо мъжа, седнал на стола й. А това е Алън Данюта, обяви тя. Адвокат, специалист по проблеми на ветераните от войните. От Вашингтон. Може би най-добрият в своята област. Бързо сте дошли, отбеляза Ричард. Нямаше как иначе, каза мъжът. Днешният ден е от жизнена важност за мистер Бар. Всички отиваме в болницата, каза Хелън. Лекарите казват, че е готов да се срещнем. Надявах се Алън да ни консултира най-много по телефона или по имейла, но той предпочете да дойде лично. На мен така ми е по-лесно, каза Данюта. Не, имала съм късмет, каза Хелън. Не само това, ами съвсем наблизо, в Блумингтън, има психиатрична конференция, та доктор Мейсън и доктор Нибър отскочиха до тук без проблем. Аз съм специалист по загуба на памет, каза доктор Мейсън. Аз по методи на принуда, добави доктор Нибър. Проблеми на зависимостта в съзнанието на престъпника и прочие. Така че това ни е екипът, каза Хелън. А къде е сестра му? Запита Ричард. Вече е при него. Трябва да поговорим. Насаме ли? Само за минута. Тя направи извинителна гримаса на останалите и въведе Ричард в личния си кабинет. Откри ли нещо? Попита тя. Рижавата мацка и четирима от ония бандити с нея били наети от петия, техен приятел на име Джеп Оливър. Бил им платил по $100 на човек. Предполагам, че е задържал още 500 за себе си. Ходих в дома му, но беше изчезнал. Къде е заминал? Никой не знае. Взел го бил някакъв тип с кола. Какъв е той? Работи в магазина за авточасти заедно с мацката. Но наред с това пласира и дрога. Сериозно? Ричард кимна. Зад къщата му има хамбар с доста здрава заключалка на вратата. Може да е лаборатория за амфетамини, може да е просто разпределителен склад. През цялото време говорил с някого по мобилния си телефон. Има пикап, какъвто с заплатата от магазина не може да си купи и за 2 години. Освен това живее с майка си. И какво доказва това? Пласьорите на дрога често живеят с майките си. Пишеше го във вестника. Защо? Защото повечето имат висящи дела или предишни арести, поради което не могат да представят чист документ за съдимост, какъвто изискват повечето хазяи. Хелън не каза нищо. Снощи и шестимата изглеждаха превъзбудени, каза Ричард. Бяха се надрусали. Най-вероятно с стимуланти, ако се съди по вида на мацката тази сутрин. Беше неузнаваема. Мрачна, посърнала, като след свръхдоза амфетамин. Били са надрусани, а? Значи наистина си имал късмет. Ричард поклати глава. Ако ще се биеш с мен, по-добре вземи болко успокояващи. И какво излиза от всичко това? Постави се на мястото на Джеп Оливър, каза Ричард. Той е вършил услуга на някого. Срещу заплащане, но все пак услуга. Нещо, което е струвало $1000 на клиента. Като самият клиент е бил малко по-нагоре по хранителната верига. И едва ли е управителят на магазина за авточасти? Значи смяташ, че Джеймс Бар се е забъркал с някакъв наркотрафикант? Може да не се е забъркал. Може да е бил принуден да го направи, по неизвестни причини. Това повдига мизата, каза Хелън. До някъде, отвърна Ричард. Какво да правим сега? Да идем до болницата, нека доктор Мейсън се опита да установи дали Бар ни будалка с тази амнезия. Ако наистина се прави на ударен, най-добрият начин е да го поступам, докато пропее. Ами ако не ни будалка? Тогава има други подходи. Какви, например? После ще ги обсъждаме, каза Ричард. Най-напред да видим какво ще кажат психиатрите. Хелън Родин подкара към болницата със своя Сатурн. Алън Данюта седеше до нея, а Ричард се беше излегнал напряко на задната седалка. Мейсън и Нибър ги следваха с един Форд Торъс, който бяха наели сутринта от Блумингтън.
Паркираха двете коли в големия паркинг за посетители и петимата се запътиха заедно към сградата. Григор Лински ги проследи с поглед, докато крачеха. Седеше зад вулана на същия кадилак, който майката на Джеп Оливър бе видяла в тъмното предишната вечер, този път паркиран на 15 метра от главния вход на болницата. Двигателят работеше. Лински натисна едно копче на мобилния си телефон. Зека отговори на първото позвъняване. Да. Военният е много добър, каза Григор Лински. Вече беше в къщата на младежа. Е, и? А, нищо. Младежа вече го няма там. Къде е? На различни места. По-конкретно. Главата и ръцете му са в реката. Останалото е под основата на новото платно на първа улица. Какво става сега? Военният и адвокатката са в болницата. С още трима. Втори адвокат и двама доктори, струва ми се. Специалист по особени дела и двама експерти на защитата, доколкото мога да предположа. Боим ли се от нещо? Няма от какво. Те имат право да опитат. Системата е такава. Само че няма да успеят. Погрижи се за това. Болницата се намираше в покрайнините на града и поради това беше относително просторна сграда. Явно строителите и не се бяха притеснявали от липса на парцели. Ограниченията сигурно са били бюджетни, каза си Ричард, като огледа семплата шестетажна сграда от неизмазан бетон. Вместо мазилка, отвън и отвътре стените бяха боядисани в бяло, направо върху бетона, а таваните бяха доста ниски. Иначе сградата приличаше на всяка друга болница. И на вид, и по миризма. Вътре вонеше на дезинфектанти, болест и смърт. Ричард никак не си падаше по болниците. Той крачеше последен зад останалите по дългия, ярко осветен коридор към асансьорите. Най-отпред бяха двамата психиатри. Явно се чувстваха у дома си. Хелън Родин и Алън Данюта ги следваха по петите, разговаряйки помежду си. Докторите стигнаха до редицата асансьори и ни бърнатисна копчето. Когато и петимата се събраха пред вратата на асансьора, Хелън Родин дръпна Ричард настрани и го попита. Името Айлин Хътън говори ли ти нещо? Защо? Баща ми е изпратил нов списък на свидетелите и тя фигурира в него. Ричард не отговори. Изглежда, е от армията. Познаваш ли я? Трябва ли да я познавам? Хелън се приближи до него, с гръб към останалите. Искам да знам какво знае Айлин Хътън, каза тихо тя. Това може да усложни нещата, помисли си Ричард. Беше военен прокурор, каза той. Кога? Преди 14 години? Да. Та какво и колко знае тя? Мисля, че сега Хътън е в Пентагона. Какво и колко знае тя, Ричард? Той извърна глава настрани. Знае всичко. Откъде го знае? Та ти изобщо не си се явявал в съда? Няма значение. Откъде го знае тогава? По онова време спях с нея. Хелън се облещи. Кажи ми, че се шегуваш? Не се шегувам. И си разправил всичко. Имахме връзка. Разбира се, че и разправих всичко. Бяхме от една и съща страна на барикадата. Двама самотници в пустинята. Имахме доста хубава връзка. Три блажени месеца. Айлин беше прекрасен човек. Сигурно още е такава. Аз много я харесвах. Чух достатъчно, Ричард, прекъсна го тя. Той замълча. Сега вече нещата излязоха от контрол, каза тя. Тя не може да използва информацията, с която разполага, каза Ричард. Това, което важи за мен, важи с още по-голяма сила за нея. Информацията е класифицирана, а Айлин е на военна служба. Хелън Родин не отговори. Повярвай ми, настоя Ричард. Защо тогава е в списъка, по дяволите? Аз съм виновен, каза Ричард. Споменах Пентагона пред баща ти, понеже не разбирах откъде е научил името ми. И тогава той е почнал да рови. Така и предполагах. Ако тя проговори, смятай, че делото е загубено. Не може да проговори. Защо да не може? По-скоро това възнамерява да направи, да проговори. Кой знае какво ще предприеме сега армията? В този момент се чу звънецът на асансьора и малката групичка пристъпи към вратата. Ще трябва да говориш с нея, каза Хелън. Тя ще дойде да даде предварителни показания. Постарай се да разбереш какво смята да каже. Вече е поне генерал-майор. Не мога да я заставя да ми каже нищо, ако не иска. Намери начин, каза Хелън. Заради доброто старо време. Може пък да не искам.
Не забравяй, че двамата с нея отново сме от една и съща страна на барикадата. Поне по отношение на Джеймс Бар. Хелън Родин се извърна и влезе в асансьора. Вратата се отвори и се озоваха в фоайето на шестия етаж, бели безлични стени, ако не се смяташе вратата от армирано стъкло, водеща към преддверието на интензивното отделение. По табелките Ричард видя, че самото отделение се състои от два изолатора, единия за мъже, другия за жени, две стаи за болни на общ режим и ковьоз за новородени. Доста отблъскващо местенце, каза си той. Нещо средно между затвор и болница, обединило неприятните страни и на двете заведения. На рецепцията ги посрещна човек в униформа на затворнически надзирател. Претърси ги един по един и ги накара да подпишат декларация за спазване на вътрешния ред. После се появи лекар, който ги въведе в малка чакалня. Лекарът сигурно беше 30 годишен, но приличаше на старец, а чакалнята беше обзаведена с тръбни столове с зелена изкуствена тапицерия. Наподобяваха предни седалки от Шевролет, модел 1950 година. Бар е в съзнание и, общо взето, контактен, каза лекарът. Състоянието му се води стабилно, но това не означава, че е добре. Затова броят на посетителите при него е ограничен до двама едновременно, като ви молим да бъдете кратки. Ричард видя Хелън Родин да се усмихва и се досети защо. Полицаите имаха навик да влизат по двама и тя щеше да се падне трета. С тези ограничения може би щеше да остане насаме с клиента си. Сестра му е при него в момента, каза лекарът. Тя помоли да изчакате малко. Когато лекарът си излезе, Хелън каза. Ще вляза първа, сама. Искам да му се представя и да получа съгласието му за моите адвокатски услуги. След мен ще влезе доктор Мейсън да го види. И тогава, в зависимост от заключенията му, ще решим какво да правим по-нататък. Хелън говореше припряно, изглеждаше притеснена и някак напрегната. Всъщност всички от малката група бяха напрегнати, с изключение на Ричард. Той беше единственият, който познаваше лично Джеймс Бар. За всеки от останалите Бар беше една непозната величина и те пристъпваха към него плахо, всеки сам за себе си. За Хелън той беше довереник, когато бе поела против волята си. За Мейсън и Нибър, обект на изследване. Може би един ден щеше да влезе в академичните им трудове, да им донесе слава. Може би беше някаква странна психиатрична загадка, която само чакаше да бъде открита и наименувана. Синдромът на Бар. Същото можеше да се каже и за Алън Данюта. Може би за него целият казус беше един интересен правен прецедент от компетентността на Върховния съд. За да влезе в учебниците. В учебните програми на факултетите по право. Индиана срещу Бар. Бар срещу Съединените щати. Всички те инвестираха времето и усилията си в един човек, когато дори не бяха виждали. Те придърпаха по един зелен пластмасов стол и седнаха. Малката чакалня беше притихнала и силно миришеше на хлор. Не се чуваше никакъв звук, освен шумът от налягането на водата в тръбите и далечното писукане на някаква важна животоспасяваща апаратура. Никой не продумваше, но явно всички съзнаваха, че трябва да се въоръжат с търпение. Нямаше смисъл от припряност. Ричард седна срещу Мери Мейсън и се загледа в нея. За специалист от нейния калибър беше сравнително млада. Изглеждаше дружелюбна и мила жена. Беше си избрала очила с големи рамки, през които очите й се виждаха ясно. Погледът й беше предразполагащ и окуражителен. Ричард не можеше да отгадне доколко това беше истина и доколко заучен лекарски маниер. «Как го правите?» запита Ричард. «Кое, психиатричната оценка ли?» каза тя. «Изхождам от презумпцията, че е по-вероятно пациентът да е искрен, отколкото да се преструва. Черепни травми, от които се изпада в двудневна кома, почти винаги се съпровождат и с амнезия. Това отдавна е научно установено. Така че аз просто наблюдавам пациента. При истинска амнезия пациентът винаги е неспокоен и объркан от състоянието си. Виждаш го как се напъва да си спомни. Защото иска да си спомни. Докато симулантите се държат различно. Те просто избягват да говорят за въпросните дни. Сякаш буквално извръщат поглед от тях. Езикът на тялото им е много показателен. Струва ми се доста субективно, подхвърли Ричард. Мейсън кимна. Така е. Защото по принцип много трудно се доказва негативно твърдение. Може с помощта на компютърна томография да се изследват различни мозъчни дейности, но полученият образ също е въпрос на субективно тълкуване.
Понякога помага и хипноза, но по принцип съдиите се страхуват от хипнози. Така че в крайна сметка аз мога най-много да предложа едно лично мнение, нищо повече. А кого е наел прокурорът? Някакъв специалист, като мен. Аз съм работила и за двете страни. Значи, накрая става така, че единият твърди едно, другият друго. Мейсън отново кимна. Обикновено всичко зависи от титлите. Кой има повече инициали след името си? Това е, от което се влияят съдебните заседатели. Вие имате доста инициали, подхвърли Ричард. Повече от средния гражданин, каза Мейсън. Колко ли е забравил наистина? Поне последните няколко дни. Ако мозъчната травма е била получена в събота, бих се изненадала много, ако помни нещо от сряда насам. Преди това вероятно има един мъгляв период, от който помни определени неща, а е забравил други. Но това е като минимум. Лично аз съм срещала случай, при които от паметта се изтриват цели месеци, и то след обикновено сътресение на мозъка, а за кома да не говорим. А поне нещо ще успее ли да си възстанови? От мъглявия период може би да. Може да започне отзад напред, като се опира на нещата, които все пак помни, и си запълва сам празнотите. Може постепенно да му изплуват отделни случки. Ако кара поред, отпред назад, това много повече ще го затрудни. Така например, ако си спомня последния обяд, може полека-лека да стигне до последната си вечеря. Ако си дава сметка, че е бил на кино, може да си припомни и пътя към дома. Но в даден момент ще се сблъска с стена. И обикновено това е последната вечер преди инцидента, когато си е легнал да спи. А дали ще си спомни какво е направил преди 14 години? Мейсън кимна. Дългосрочната му памет би трябвало да е непокътната. Наистина, различните хора имат различни вътрешни дефиниции за дългосрочна памет поради вътрешни химически миграции от една част на мозъка в друга, а освен това няма двама души с еднакъв мозък. Чисто биологическата страна на нещата не е много добре изследвана. Напоследък все по-често се използват метафори от областта на компютрите, но това е напълно погрешно. Защото тук изобщо не боравим с твърди дискове и оперативна памет. Мозъкът е изцяло съставен от органична материя. Все едно да изсипеш чувал с ябълки надолу по стълбището. Някои ще се натъртят, други не. Но все пак мисля, че както и да го погледнеш, 14 години са достатъчно дълъг срок. Чакалнята отново утихна. Ричард седеше, заслушан в далечното електронно писукане. Явно идваше от машина, която или следеше, или сама предизвикваше сърдечна дейност с честота около 70 удара в минута. Приятен, успокояващ звук. После към средата на коридора внезапно се отвори една врата и от нея излезе Роуз Марибар. Беше си взела душ и косата и беше пригладена назад, но изглеждаше недоспала и изтощена, сякаш състарена поне с 10 години за едно денонощие. Спря се, огледа се и бавно закрачи към чакалнята. Хелън Родин стана, за да я пресрещне. Двете се спряха една до друга и се заговориха шепнешком. Ричард не чуваше какво си приказват. Вероятно си докладват наученото до момента, каза си той. Два реципрочни доклада, един медицински и един правен. После Хелън хвана Роузмари под ръка и я поведе към групата. Роузмари ги огледа един по един. Двамата психиатри, Алън Данюта, Ричард. Не каза нищо. После се обърна и тръгна сама към изхода. Избягване на неизбежното, каза Нибър. Ние сме дошли тук да изследваме брати, да го обръщаме, оглеждаме и чувъркаме от всякъде. Физически, психически, правно, метафорично. Това само по себе си е нарушение на личната му неприкосновеност и не звучи приятно. Така че, ако ни обърне внимание, това е все едно да признае, че брат е в опасност. Може би е просто уморена, каза Ричард. Сега ще вляза да го видя, каза Хелън. Тя се обърна и тръгна обратно по коридора към вратата, от която бе излязла Роузмари, отвори я и влезе вътре. Ричард я изпрати с поглед, докато вратата се затвори зад нея. След това се обърна към Нибър. Наблюдавали ли сте преди такива случаи? Напринуда ли? Попита Нибър. А вие? Ричард се усмихна. Всички психиатри, които познаваше, имаха навика да отговарят на въпроса с въпрос. Може би така ги учеха в университета. Виждал съм много такива случаи, отвърна той. Но обикновено има доста повече доказателства за отправена сериозна заплаха. Нима една заплаха срещу сестрата не е сериозна.
Вие сам стигнахте до това заключение, ако не се лъжа. Тя не е отвлечена. Не я държат като заложница някъде. Той е могъл да й уреди охрана. Или да я застави да напусне града. Именно, каза Нибър. Можем само да заключим, че са му дадени указания да не прави нищо подобно. Очевидно са му казали да не я посвещава в случая, за да не подозира какво става и така да бъде още по-уязвима. Което само ни доказва колко ефикасна е била принудата. Като са му дали да разбере, че е абсолютно безсилен да се противопостави. И са му го напомняли всеки ден. Предполагам, че е живял в постоянен, парализиращ ужас, обзет от чувство на безпомощност и същевременно на вина заради покорството си. Наблюдавали ли сте други такива случаи, когато рационален индивид може така да бъде наплашен, че да извърши нещо подобно? Да, отвърна Нибър. Аз също, каза Ричард. Един-два пъти. Онзи, който го е наплашил, сигурно е истинско чудовище. Макар че очаквам да се натъкна и на други фактори, усилващи или умножаващи ефекта на заплахите. Най-вероятно някаква неотдавна приключила връзка, създала у него чувство на зависимост, някаква нещастна обсебеност, болезнен стремеж да се хареса и да впечатли обекта, да бъде оценен и обичен. Жена, така ли? Не. Човек не убива, за да впечатли жена. При жените това обикновено има обратния ефект. В случая сигурно става дума за мъж. Бар е бил прелъстен, но не в сексуалния смисъл на думата. Обектът е имал особено въздействие върху него. Нещо като зависимостта на бета-мъжкар от алфа-мъжкар. Именно, каза отново Нибър. А ако е имало някакви остатъчни колебания, те са били окончателно разпръснати от заплахата срещу сестрата. Може би Бар така и не е бил убеден дали тази заплаха е реална, или само шега. Но е решил да не пробва. Човешката мотивация е много сложно нещо. Повечето хора изобщо не съзнават защо вършат това или онова. Тук сте прав. Вие, например, съзнавате ли защо вършите разни неща? Понякога съзнавам, отвърна Ричард. Друг път сам не мога да си отговоря. Може би вие ще ми обясните. Обикновено услугите ми струват доста скъпо. Затова не мога да си позволя да раздавам безплатни съвети. Да кажем, че ви плащам по $5 на седмица. Нещо като найем, става ли? Нибър се усмихна неуверено. Ами. По-скоро не, каза той. Не става. После чакалнята отново утихна и в течение на 10 безкрайни минути не се чу никакъв звук. Изпружил крака далеч напред, Данюта прелистваше някакви книжа в кожено куфърче, закрепено на коленете му. Мейсън седеше с затворени очи, сякаш дремеше. Нибър гледаше неподвижно в една точка. И тримата очевидно бяха свикнали да чакат. Също и Ричард. Той беше служил във военната полиция в продължение на 13 безкрайни години, а нейният девиз беше «бърза и бавно». Той седеше, заслушан в електронния пулс на онази загадъчна машина, и чакаше да мине времето. Междувременно Григор Лински беше обърнал колата и наблюдаваше входа на болницата в огледалото. Обзалагаше се, че поне 60 минути няма да се случи нищо. Най-малко 60 минути, най-много 90. На ум си подреждаше по важност обектите в случай, че не излезеха всички заедно. Кого да игнорира и кого да проследи. Накрая реши да се прикрепи към оня, който си тръгнеше сам. Каза си, че това най-вероятно ще е военният. Защото адвокатите и докторите сигурно щяха да се върнат обратно в кабинета. Те поне бяха предвидими. Докато военният не беше. Хелън Родин излезе от стаята на Джеймс Бар точно 15 минути, след като бе влязла. Тръгна право към чакалнята. Всички седяха и я гледаха. Тя се спря пред Мери Мейсън. «Ваш ред е», каза Хелън. Мейсън стана и тръгна по коридора. Не взе нищо със себе си. Нито куфърчето, нито бележник и писалка. Ричард я изпрати с поглед, докато вратата се затвори зад нея. После се облегна на стола си и зачака в тишината. «Бар ми хареса», каза Хелън, като гледаше право пред себе си. «Как е той?» Попита Нибър. Без сили, отвърна тя. Смазан. Сякаш го е газил камион. Смислено ли говори? Да. Мисълта му е ясна. Само, че не помни нищо. При това не смятам, че се преструва. Колко време назад му е изтрито всичко? Не мога да кажа. Спомня си, че е слушал бейсболен матч по радиото. Може да е било преди седмица или преди месец. Или преди година, обади се Ричард. Той прие ли да го защитаваш? Запита Данюта. Устно,
каза Хелън. Не може нищо да подпише. Прикован е с белезници към леглото. Предаде ли му в какво е обвинен и какви доказателства има срещу него? Трябваше, каза Хелън. Той искаше да знае защо му трябва адвокат. Е, и? Смята се за виновен. Няколко мига не се чу никакъв звук. После Алън Данюта затвори куфърчето, постави го на пода до себе си и се изправи на стола, всичко това с едно плавно движение. Добре дошли в зоната на здрача, каза той. От тук произлиза качественото право. До момента няма нищо качествено в този казус, каза Хелън. Поне за сега. Ние за нищо на света не можем да го пуснем да се изправи пред съд, обади се Данюта. Човекът е пострадал поради небрежност на държавата, а сега същата тази държава иска да го осъди на смърт. Дума да не става. Та той не може да си спомни какво е правил на този ден. Как очакваме да се защитава? Баща ми ще побеснее. Разбира се. Затова трябва да го заобиколим. Ще сезираме направо Федералния съд. Във всеки случай става дума за нарушени човешки права. Първо Федералния, после апелативния, накрая, ако се наложи, върховния. Такава е процедурата. Доста дълга процедура. Данюта кимна. 3 години, каза той. И то ако имаме късмет. Най-приложимият прецедент е делото Уилсън, което е отнело около 3 години и половина. Почти 4. При това няма никаква гаранция, че ще спечелим. Може и да загубим. В такъв случай отиваме на съд и правим каквото можем. Не съм подготвена за такова нещо, каза Хелън. Интелектуално, искаш да кажеш? Аз пък чух друго. Не, стратегически и тактически. Също и финансово. Има асоциации на ветераните от войните, които могат да помогнат с пари. Все пак бар е служил на родината си. И то с чест. Хелън не отговори. Погледна към Ричър. Той мълчеше. Беше се извърнал и гледаше в стената. Мислеше си, той тип май пак ще отърве кожата. След поредно убийство, Алън Данюта се раздвижи на стола си. Имаме алтернатива, каза той. Не е особено привлекателна отправна гледна точка, но все пак я има. И каква е тя? Запита Хелън. Да дадем на баща ти кукловода. При тези обстоятелства половин хляб е по-добре от нищо. А кукловодът при всички случаи е по-добрата половина. Той дали ще се навие? Предполага се, че ти го познаваш по-добре от мен. Но трябва да е глупак, за да не се навие. Докато изправи бар пред съда, ще минат поне 3 години в жалби и дела. А всеки уважаващ себе си прокурор се стреми да хване по-едрата риба. Хелън отново погледна Ричър. Кукловодът е само една теория, заяви тя. Нямаме нищо на ръка, с което да я подкрепим. Ти избираш, каза Данюта. Но така или иначе, не можеш да допуснеш бар да бъде съден. Да караме подред, рече Хелън. Първо да чуем какво мисли Мейсън. Доктор Мейсън излезе от стаята след 20 минути. Ричър я наблюдаваше, докато се приближаваше към тях. В походката й, в погледа, в позата на главата, в цялото й поведение нямаше и сянка на колебание. Никаква несигурност, никакви вътрешни съмнения. Тя седна и придърпа полата над коленете си. Трайна амнезия, каза тя. Напълно автентична. Случаят е абсолютно ясен. От кога? Попита Нибър. Трябва да проверим кога са били мачовете от Шампионската лига по бейсбол, каза тя. Последното нещо, което помни, е един конкретен мач на Кардинале. Но допускам, че загубата на памет е за седмица или повече назад, считано от днес. Което включва и петък. Запита Хелън. Боя се, че да. Е, добре, каза Данюта. Това е положението. Чудесно, каза Хелън. Тя стана, а другите я последваха, като всички едновременно се насочиха към изхода, сякаш в някакво несъзнателно колективно усилие на волята, като че бар ги пришпорваше напред. От жив човек той се беше превърнал едновременно в медицински случай и в правен спор. Вие вървете, предложи Ричър. Ти оставаш ли? Запита го Хелън. Ричър кимна. Ще надникна да видя какво прави моят стар приятел. Защо? Не съм го виждал от 14 години. Хелън се отдели от останалите и пристъпи към него. Сериозно, защо? Попита тихо тя. Не се бой, отвърна той. Няма да му изключа системите. Надявам се. Не мога и да искам, каза той. Нямам алиби. Тя се поколеба за момент. Не каза нищо.
Обърна се и се върна при другите. Всички си тръгнаха заедно. Ричър ги видя как минаха един по един по край охраната, излязоха през стоманената врата и се опътиха към асансьорите. Щом се скриха от погледа му, той се извърна и закрачи към стаята на бар. Не почука. Спря се за миг пред вратата, колкото да си поеме дъх, завъртя металната топка и влезе.